от хаос, големи пари. Глава първа. Едно. През един ранен майски следобед, в часа, когато лондончани спират работа, за да се подкрепят с няколко скромни хапки, трапезарията на клуба на Търтеите на Долвър Стрийт изпълняваше една от най-приятните си функции, служеше за сборно място между двама приятели още от школско време. Домакин на обяда беше Готфри, лорд Бискъртън, син и наследник на шестия граф Ходсдън, а гостът, една от някогашните му неразделни дружки Джон Берсфорд Конуей. Така се случи, че лорд Бискъртън трябваше да отиде тази сутрин до Ситито, за да обсъди с своя банков управител една дреболия във връзка с превишаването на кредита си и не щеш ли, налетя на Бери Конуей. Бяха минали 3 години от последната им среща и в изражението на негова светлост от другата страна на масата имаше нещо от галевно-укорителния поглед, навлюбен в професията си укротител на бълхи, отправен към звездата на трупата, отклонила се за малко от сцената. Удивително! Възкликна той. Лорд Бискъртън беше млад мъж с коса в гамата на ситен морков и нещо, което може да се нарече опит за мустак с същата поразителна окраска. Той прочувствено забиви лица в пържената си писия. Господи, направо съм сразен. Нямам думи. Втрещен съм като тази писия. Ето ни двамцата, хора, които някога бяха истински сиамски близнаци. Нашето приятелство беше безмълвна проповед за братската обич. И да пукна, ако сме се виждали от онова лято, когато Бритъл Фъстъка спечели юбилейното състезание. Не мога да проумея. Бери Конуей се размърда притеснено на стола си. Изглежда просто сме се разминавали. Но как? Лорд Бискъртън беше решен да разследва случая, докато блесне цялата истина. Ето това искам да знам. Как? Аз ходя навсякъде. Надбягвания, ресторанти, театри. Просто невероятно е, че не сме се срещнали по-рано. Повечето хора ще ти кажат, че е доста трудно да избегнеш среща с мен. Горките, направо им тровя живота. О, милостиви бошке! Сумтят под сурдинка. Пак ли ти? И се втурват в обратната посока, но там отново ги чака моя милост. Защо точно ти си останал незасегнат? Проработил е късметът на семейство Конуей, предполагам. Както и да е, защо тогава не ми се обади? Трябва да си знаел къде съм. Телефонът ми го има в указателя. Бери потърка челото си. Не обикалям много напоследък, отвърна той. Живея в предградията, в Вали Филдс. Да не си се оженил. Разтревожи се лорд Бискъртън. Не. Живея с една стара помощница на семейството. Някога ми беше бавачка. Тя си мисли, че и сега е такава, лицето на Бери помръкна. Сутринта, като излизах, я чух да вика след мен дали съм си сложил вълнената камизолка. Не думай. Лорд Бискъртън вдигна вежди. Подобни интимни детайли. Всички бавачки го правят. Моята, например. Лорд Бискъртън трепна при тоя спомен, веднъж ме млясна на перона на гара Падингтън и така ми скапа престижа в училище за цял срок. Защо не избягаш от старата напаст? Пенсионира я. Да я пенсионирам. Бери се и смя. С какво? Май е по-добре да ти кажа, бисквита. Причината да не се вясвам никъде, да живея в предградията и да не се виждам с старите си приятели, е, че не ми провървя. Сега съм без пукнат грош. Бисквитата се опули. Без пукнат грош. Е, това е малко преувеличено. За да съм съвсем точен, сега съм по-добре, отколкото през последните 2 години, защото наскоро започнах работа като личен секретар на Фризби, американския финансист. Но той ми плаща само по няколко лири на седмица. А не трябва ли един секретар да знае стенография и всичките му там гадости? Научих стенографията. Боже мили, ти ме срина? Изпръхтя бисквитата. Като че ли това разкритие изведнъж го накара да осъзнае трагедията в цялата и мрачна светлина. Трябва да си биляко притиснат до стената. Така е. И ако не беше една свястна душа, един човек, който с нищо не ми беше длъжен, да ми заеме 200 лири, сигурно щях да гладувам. Но какво, за Бога, се е случило? Недоумяваше бисквитата. В училище ти приличаше на млад милионер. От джобовете ти течаха реки. Един сандвич с мармалад за теб и един за приятеля бяха нищо и никакво. Къде отидоха всичките тия пари? Как го загази? Бери се по колеба. От известно време водеше доста самотен живот и мисълта да довери проблемите си на едно съчувстващо ухо му се видя съблазнителна. Наистина ли искаш да чуеш историята на моя живот, бисквита? Попита той печално.
Сигурен ли си, че няма да те отекчи? Скъпи ми друже, цял съм в слух. Искам да знам всичко. Започвай от началото. Детство, семейна среда, заложби, наследени вероятно от някой прародител. Хайде, давай смело. Добре, сам си го поиска, да не забравиш. Бисквитата размишляваше. Когато се запознахме, ти беше, ако не се лъжа, на около 14. Един нагъл хлапак с дълги крака и червени уши, но си струваше да бъдеш култивиран заради невероятното ти богатство. Как се здобиваше с него? Честно, надявам се. А, идваше от леля ми. Случи се така. Бях единствено дете. Единствено, но предостатъчно, струва ми се. Майка ми починала, когато съм се родил. Никога не съм познавал баща си. Понякога ми се иска и аз да не бях познавал моя, каза бисквитата. Шестият граф на моменти си губива, но има случай, когато може наистина да ти скъса нервите. Защо не си познавал баща си? Май си бил доста странно хлапе, а? Загинал е при железопътна катастрофа, когато съм навършил 3 години. И тогава леля ме осиновила. Нейният съпруг тък му бил умрял и оставил цяло богатство. Ето откъде извираха тия реки, за които казваш, че са текли от джобовете ми в училище. Трябва да си бил ужасно объркан на 3 години, каза замислено бисквитата. Порядъчно зле беше и на 14, но на 3 сигурно си можел да разтрепериш икон. Напротив, Хана често ми е казвала. Коя е Хана? Хана Уиздън. Старата ми бавачка. Разбирам. Оная, дето се безпокои за вълнената ти камизолка. За момент си помислих, че въвеждаш нов персонаж. Та Хана често ми е казвала, че съм изглеждал като ангелче в кадифеното си костюмче. Имал съм дълги златни кадрици. Това е отвратително, прекъсна го строго бисквитата. Нито дума повече. Има някои неща, които не трябва да се споменават в присъствието на джентълмени. Продължавай направо с историята. На преден план излиза богатата леля. Какво се случи по-нататък? Гледаше ме като принц. Изпрати ме на училище и после в Кеймбридж. Непрекъснато ме обграждаше с лукс и изтънченост. Бисквитата се намръщи. Очевидно тук някъде трябва да има някаква уловка. Но да пукна, ако я виждам. До сега от всичко, което каза, ми потекоха лигите. Уловката, каза Бери, е следната. През всичките тези щастливи безметежни години, когато ти и аз сме се замеряли с стрелички и домати без една едничка грижа на тоя свят, моята леля, както става ясно в настоящия момент, е профуквала капитала си като поркан до козирката моряк. Не знам дали някога не е финансирала проект за получаване на злато от морска вода, но ако не го е направила, то това е единственият съществуващ такъв, който е пропуснала. Всеки, щом му хрумнело някое налудничаво начинание, притичвал при нея, размахвайки бумагите, и тя рипвала веднага към чековата си книжка. На жените, заключи мъдро бисквитата, не трябва никога да им се дават чекови книжки. Често го повтарям. Будали, всичките до една. Тя почина преди 2 години и ми остави всичко, което притежаваше. А то се заключава в 3 тона акции в мними компании. Здравата бях накиснат. Гадост, поклати глава бисквитата. 100% гадост. Адвокатът на леля ми, казва се Ато Отър, се случи като по чудо един от ония, дето Сегис Тогис се пръкват, само за да докажат, че в края на краищата човешката раса не е обречена. Имаше рибешки очи и лице като дървесна кора и когато идваше на вечеря у нас, всеки път, щом речах да си отворя устата, ме скастреше като някой от ония джентълмени в старото училище. Заеми 200 лири, за да се изправя на крака, цели 200 лири. Ако някога имам син, ще бъде кръстен ебани за Рато Отър Конуей. По-добре да нямаш син, посъветва го бисквитата. Тези пари направо ми спасиха живота. Като обикалях Лондон цели 3 месеца, успях да си намеря работа. А нощем се потях над машинописа и стенографията. Най-накрая някакъв тип, който се занимаваше с внос и износ, ме взе за секретар. Той се пенсионира преди месец и най-почтено ме прехвърли на този фризби, който му е приятел. Тъй че ето как се случи така, че фризби сега е собственикът на бедното ми черно тяло. И ето защо, додаде Бери, живея в предградията. А най-противната част от всичко това е, че точно когато дойде катастрофата, тъкмо щях да тръгвам по широкия свят на един търговски кораб. Разбира се, трябваше да се откажа. Бисквитата го гледаше втрещено.
Искаш да кажеш, изхриптя той, че си ме отбягвал, само защото си го закъсал? Срамувал си се от бедността си? Никога не съм чувал по-голямата потия. Бери се изчерви. Лесно ти е да говориш. Не можеш да общуваш с хора, които са много по-богати от теб. Кой не може? Никой не може. Е, аз го правя цял живот, каза лорд Вискъртън, и, ако даде Господ, ще продължа да го правя, докато остарея и посивея. Идвало ли ти е на ум, човече, че аз не съм по-богат от теб? Ами че да, знам, що е това пари само от хорските приказки. Не може да бъде. Може, може. Ако искаш да знаеш, що е истинска нищета, драги мои, хвърли един поглед на моето семейство. Аз съм разорен. Моят старец е разорен. Леля ми Вира е разорена. Някаква проклета епидемия. Дължа на всеки продавач в Лондон. Баща ми не е вкусвал месо от седмици. А що се отнася до Леля Вира, вдовица на покойния полковник Арчибалд Мейс, паднала е до там, че да пише за харосани статии за вечерните вестници. Нали се сещаш, ония на последната страница, в които се разказва, че някъде винаги има слънце и ние трябва да сме щастливи като птичета в листока. Ами така де, тая жена е стигала до там, че да иска, представи си, назаем от мен. От мен, драги? На това му се вика просеш като яга. Той се засмя отново, развеселен от спомена. После, като си гребна от плодовата салата, отново стана сериозен и мъдро посочи поуката. Това трябва да ти говори, момко, че в днешно време изобщо не те грее, ако си граф. Загубена работа. Ако някога се опитат да те направят такъв, светни им един в окото и бягай. Бягай колкото ти държат краката. А да си син и наследник на граф е едно стъпало по-надолу. Но аз винаги съм си мислил, че се къпеш в пари, бисквита. Имаш онова огромно имение в Съсекс. Точно в това е белята. Прекалено е огромно. Изяжда всички семейни доходи, драги. Често срещано явление. Гледаш снимка в провинциален живот на някой си граф, заел небрежна поза в северо-източната галерия на имението си в Лоумшир и си викаш, гледай го гадината. Късмет ли я? А не знаеш, че докато апаратът штрака, горкичкият стар безделник се вайка, че галерията плаче за боя, но откъде да се вземат тия пари? А като прибавиш поземления данък, данъка общ доход, данъка добавена стойност и всичките му данъчета и ето, че под фамилния дюшек не е останала и труха. Той въздъхна и потъна в размисъл. Ще ми се да можех да намеря някакъв начин да спечеля малко пари, поднови след малко изповедта си бисквитата. Нещо не ми върви на конните състезания. И в бриджа също. Но трябва да има някакъв метод. Огледай се и ще видиш, че е фрашкано с богати наглеци. Те са успели да се здобият. Оня ден четох някаква книга, в която се разказва как един тип отишъл при друг, абсолютно непознат, звит на богаташ, и му изшептял в ухото, първия тип, де, ще ви кажа една дума, сър. Аз знам вашата тайна. Казал го на втория тип, нали разбираш? При което оня пребледнял като платно и го издържал в разкош и охолство до края на живота му. Дойде ми на ум, че има нещо в тая история. Да, има, около 7 години, струва ми се. Добре де, ако се реша да опитам, ще ти се обадя. И ако ме изпратят в Бастилията, ще ми идваш на свиждане в деня за посетители и ще ми четеш морал през решетките. Той си хапна от сиренето и се върна на по-предишен момент от разговора. Какво беше онова, дето го рече, че си се канел да отпрашиш по широкия свят на търговски кораб? Спомена, че тъкмо когато гръмнал бушона, точно това си възнамерявал да правиш. Прозвуча ми малко откачено. Защо ще правиш тигели из моретата на търговски кораб? Искаше ми се да ида някъде и да преживея приключения. Нали знаеш онова на Киплинг? О, как искам да поема Камрио, да поема, да поема Камрио. О, как искам. Шашете. Бисквитата беше скандализиран. Драги ми приятелю, не можеш да рецитираш тук. Това е срещу правилата на клуба. Строга възбрана на комитета. Ония дни говорих с един човек, продължи Бери с замечтан поглед, който тък му се върнал от Аризона. Разказваше ми за пустинята Мохаве. Правил проучвания там. Накара ме да се чувствам като орел в клетка. Като какво? Орел в клетка. Защо? Защото разбрах, че никога няма да мога да избягам от Валифилд си да видя нещо забележително. Нали видя мен, недоумяваше бисквитата. Помисли си само за големия каньон. Лорд Вискъртън затвори очи и се замисли послушно. Мисля си. После какво?
Дай нещо по-голямо. Имам ли шанс да видя някога големия каньон? Защо пък не? Бери се сгърчи. Ти слушаш ли ме изобщо? Попита той. Разбира се, че те слушам, отвърна разпалено бисквитата. Не съм пропуснал нито дума. И твоето изявление ми се видя несвързано и безсмислено. Както го разбирам, ти желаеш да поемеш Камрио. И се вайкаш, че не можеш. А защо да не можеш? Рио си е на мястото и можеш да поемеш към него в който и да е сезон, предполагам. Ами ато отъри парите, които ми зае. Не мога да му ги върна, ако не продължа да печеля, нали? А как ще печеля, ако си зарежа работата и тръгна по света на търговски кораб? Искаш да му върнеш парите. Подскочи бисквитата. Разбира се, че искам. В такъв случай няма какво повече да се каже. Ако възнамеряваш да пропилееш живота си във връщане на заеми, изрече бисквитата строго, ще си останеш без поемането. Последва мълчание. Върху лицето на Бери падна сянка. Понякога просто не знам какво да правя с себе си. Не ти ли се е случвало и на теб? Никога. В Лондон си ми е добре. А на мен не ми е. Онзи човек, който се е върнал от Аризона, ми разказваше как се правят проучвания в пустинята. А, без мен. Кръстосваш под палещото слънце, спиш под звездите и дълбаеш дупки в твърдата скала. Каква гадост! И предполагам, няма къде да се подкрепиш с едно питие. Е, ако това е от ония неща, които си пропуснал, имал си късмет, момчето ми. Да, дяволски късмет. Без значение дали се чувстваш като скарида в жиле. Не съм казвал, че се чувствам като скарида в жиле. Казах, че се чувствам като орел в клетка. Все тая. Съвсем не е все тая. Добре де, каза бисквитата миролюбиво. Нека бъде твоето. И означава ли това, че не можеш да намериш дори и неколко стотин лири? Тия акции на Леля ти съвсем ли не струват? Само похабена хартия. И какви бяха тия акции? Не си спомням всичко. Имаше 5000, вложени в нещо, което се наричаше Федерална бояджийница и още 3000 в някаква си компания за развитие на Алабала. А, и една мина. Забравих мината. Какво? Наистина ли притежаваш мина? Значи добре си си постлал. Но и това е буклук, както всичко останало, което Леля ми е купила. Каква мина? Не знам как може да се опише, защото в нея няма нищо. Започнало е с идеята да бъде медна мина, струва ми се. Казва се сбъднат сън, но ми звучи повече като кошмар. Бери, приятелю, каза бисквитата, повтарям ти най-настоятелно, че добре си си постлал. Не знам защо хората са толкова луди за мед. Както и да е, установен факт е, че народът тича през глава да купува медни мини. Това, което трябва да направиш, и то моментално, е да я продадеш, да върнеш на Атуотер парите, ако наистина си решен на тая лудост, да ми заемеш колкото ти се струва редно заради идеята и после ще си свободен да поемеш на където си искаш и да правиш каквото ти е угодно. Но аз пак ти повтарям, че в сбъднат сън няма никаква мед. Какво от това, той свят е пълен с балами, нали? Тежко и на Англия, ако дойде ден, когато не можеш да намериш някой будала и да му пробуташ мина, па макар и буклук. Казваш, че в твоята няма нищо. Голяма работа. Моят старец веднъж купи акции в петролен кладенец, и не само, че нямаше петрол, ами изобщо нямаше и кладенец. Набас, че ако се погледаш, ще намериш поне дозината поглавци, които ще изгарят от нетърпение да ти дадат неколко стотин лири за мината. Бери това и чакаше. Винаги му е трябвало малко, за да си разпали въображението. Наистина ли мислиш така? Разбира се, че мисля. Очите на Бери светнаха. Ако можех да намеря някого, който да ми даде достатъчно, за да се издължа на стария Атуотер, не бих останал тук и ден повече. Ще се кача на първия кораб за Америка и ще поема на запад. Представям си го, бисквита. Километри пустиня с планини, които си менят формата всеки път, когато ги погледнеш. Следи от фургони. Червени скали. Мъже с сомбреро и сини гащеризони. Най-вероятно всички до един страхотни негодници, рече бисквитата. Не им се пречкай, това е моят съвет. Ама ти оставяш ли ме? Попита той, като видя Бери да става. Страхувам се, че трябва. Ще се връщам на работа. Вече. Полага ми се само един час за обяд, а днес не е ден, подходящ за нарушаване на правилата. Старият фризби пак има киселини и му е криво. Е, тръгвай, щом трябва, примири се бисквитата.
И не забравяй какво ти казах за мината. Деда имах и аз леля, която да ми е оставила такова нещо. В живота си съм имал само две лели. Едната е Вира, за която вече споменах. Другата, Каролайн, се помина преди няколко години, като ми дължеше 2 лири и 6 пенса за едно такси. Две. След като се раздели неохотно с стария си училищен другар, Бери Конуей влезе в метрото, което щеше да го отведе обратно в Ситито, за да поднови обичайната си работа. Точно в този момент Патърсън Фризби, неговият работодател, седеше в офиса си на Падинг Лейн 6 и говореше по телефона с сестра си Джозефин. Патърсън Фризби беше дребен мъж и имаше вид на направен от някаква кожена материя и след това накиснат в саламура. Изражението му издаваше яд. Сестра му винаги го дразнеше, особено по телефона, когато естествената й склонност да бръщолеви глупости се засилваше. Освен това големият финансист страдаше и от болки в храносмилателния тракт, за които Бери беше споменал в разговора си с лорд Бискъртън. Фактът, че очакваше тези болки, ни най-малко не го грееше. Всъщност, даже прибавяше към физическата болка и огризение на съвестта, които бяха еднакво неприятни. Цяла медицинска колегия лекари бяха казали на мистер Фризби да избягва печена патица и в повечето случаи той беше достатъчно силен да следва за ръката. Но миналата нощ купнежът му стана прекалено неудържим. Беше се натъпкал най-дивашки и безразсъдно. И днес дойде неизбежното възмездие. А като капак Джозефин го търсеше по телефона. Ало! Изрече мистер Фризби и думата прозвуча като вопъл от ада. Взе една таблетка пепсин от шишенцето на бюрото и я подхвърли към устата си, не с жизнерадостния енергичен жест на някой сърдечен монарх, който ръси щедро към тълпите, а мрачно и неохотно, като някой, който е принуден да даде монета на досаден просяк. Знаеше, че стомашните му сокове няма да му дадат мира, докато не си получат лекарството и затова им го даваше. В този свят, пълен с хиляди прекрасни неща, е жалко, че се налага да говорим за стомашните сокове на мистер Фризби, но дълг на историка е да вижда живота без маска и грим. Ало! Изрече мистер Фризби. Отвърна му един ясен сопран. Патърсън? Ти ли си? Аха! Слушай! Слушам! Добре, слушай тогава. Слушам, нали ти казах. Давай по същество. И говори бързо, за Бога. Знаеш, че струва 45 долара за всеки 3 минути. Защото мисис Мулун говореше от апартамента си на Парк Авеню, Ню Йорк. И макар тя да си плащаше, пилеенето даже и на чуждите пари беше агония за мистер Фризби. Той самият притежаваше 20 милиона долара и ги обичаше до последния цент. Патърсън, слушай. Какво има? Чуваш ли ме? Разбира се, че те чувам. Е, слушай. Отивам в Япония следващата седмица с Хенри Бесъмър. Мистер Фризби издаде тих вопъл. Лицето му, което малко приличаше на дърт кон, се изкриви от болка. По принцип той одобряваше отиването на сестра си в Япония, като се има предвид, че Япония е още по-далече и от Ню Йорк. Това, което го тързаеше е, че трябва да прахосва парите си, за да му го съобщи. Картичка от Токио с кръстче върху един от прозорците на хотела, означаващо това е моята стая, щеше да бъде съвсем достатъчна. Това ли е всичко, за което се обаждаш? Попита той с напрегнат глас. Не, слушай. Точно това правя. Става дума за Ан. О, Ан! Изсумтя мистер Фризби, демонстрирайки, че намира тази тема за по-приятна. Интересът му към проблемите на сестра му беше доста хладен, но що се отнася до дъщеря й, това беше съвсем друго. Нея той харесваше. Нея беше виждал от няколко години, тъй като преместването на центъра на търговските операции го бе откъснало от родната земя, но той си я спомняше като хубаво момиче с приятен жив темперамент. Наистина, Патърсън, направо съм полудяла заради Ан. Мистер Фризби изсумтя отново, този път, за да изрази мнение, че не е трябвало много. Патърсън? Да. Слушай. Точно това. Казах, че съм направо полудяла заради Ан. Това го чух. Знаеш ли какво направи тя миналата седмица? Мистер Фризби придоби изражението на човек, който току-що е установил, че седи върху мравуняк. Как, дявол да го вземе, мога да знам какво е направила миналата седмица. Да не съм ясновидец. Отказа на Кларенс Дъмфри, синът на Морти Мърда. Дъмфри. Каза, че бил тъпън.
А Кларънс е най-милият младеж на света. Нито пие, нито пуши, а след време ще има милиони. А знаеш ли какво е казала на момчето на Барлош? Кое е момчето на Барлош? Тумбли Барлош. Знаеш го. Дуайт на Барлош. Казала му, че ще се ожени за него, ако цапардоса по носа полицай. Ако направи какво? Ако цапардоса полицай. Какъв полицай? Какъвто и да е. Казала му, че има свободен избор. За полицая, де. Естествено, Тумбли отказал. Той не би направил такова нещо. Ето такива ми ти работи. Отчаяна съм, че някога ще се ожени и установи. И непрекъснато съм под напрежение дали няма да забегне с някой неподходящ. Тя е толкова ужасяващо романтична. Обикновените млади мъже за нея явно не са достатъчни. О, не, за Бога! Онзи ден я попитах какъв мъж иска и тя каза нещо средно между да. Е, Лоренс звезда и Линдбърг звезда звезда и той ако изглежда като кинозвезда. И тъй като аз отивам в Япония, отваря се чудесната възможност да я изпратя в Англия за лятото. Може пък, ако прекара един сезон в Лондон, да срещне някой симпатичен младеж. Звезда Томас Едуард Лоренс 1888-1935, англ. Авантюрист и писател. Б. П. Р. Звезда звезда Чарлз Линдбърг 1902-1974, амер. Авиатор. Б. П. Р. Мистер Фризби едва не се задави. Слушай. Изрече напрегнато, без да отчита възможността да бъде наречен плагиатор. Ако мислиш, че можеш да ми я насъдиш. Разбира се, че не. Ергенски дом като твоя би бил съвсем неподходящ. Тя трябва да има всички шансове да се среща с симпатични хора. Искам да пуснеш обява във вестниците за жена с титла, която да я придружава. Някоя леди, с която ще може да живее и да обикаля нагоре-надолу. А... Въздъхна облегчено мистер Фризби. И внимавай каква титла ще избереш. Мисис Хенри Бесъмър ми казваше, че пускала обява и намерила леди Еди коя си, а тя се оказала просто вдовицата на кмета на някакъв град в Ланкашир, където кралят ходил да открива общинската палата или нещо си там. Запомни, че най-добре е да имат малко име, леди Агата Еди коя си, леди Агата Еди що си. Това означава, че са родственици на херцог или граф. Добре. Много е объркано, разбира се, но нищо не може да се направи. Как ти е лумбагото? Какво беше това? Не ставай глупав. Тая болешка я имаш от 100 години. Искам да кажа, че не те чух какво каза. Как ти е лумбагото? Л като лук, У като ужас, М като майонеза, Б като... Боже опази! Ревна мистер Фризби разстроен. За това ли си пилееш парите? По-добре е. Какво? По-добре. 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 Д като дивотия, О като овца, Б като банкрут, Р като разсипник, Е като експлодирам. За Бога, жено, затвори тоя телефон, преди да се е наложило да се преместиш в приюта за бедни. Няколко минути след като врявата и виковете бяха заглъхнали, мистер Фризби седя оклюмал и неподвижен. После протегна ръка към маншетите си, които беше оставил зад мастилницата. Небрежен в облеклото, той наблягаше повече на удобството, отколкото на елегантността, затова обикновено ги сваляше преди да седне да работи. И както винаги му се случваше в моменти на духовно напрежение, тяхната гладка повърхност го предразположи към литературна изява. Това, което е бележникът за поета, ето това бяха маншетите за Т. Патърсън Фризби. Той взе един и от въпросните достижения на човешкия гений и с трепереща ръка записа следната мисъл – Джозефин е душеватка. Размишленията в тази насока изглежда го поуспокоиха, но съвсем не беше задоволен. Облиза молива и между думите и душеватка добави безподобна. Ето, така е много по-добре. По-силно. По-въздействащо. Прозата на един писател може и да извира от сърцето му, но рядко не се нуждае от оглаждане, от някой лек штрих за подсилване на краските. Доволен най-накрая, че е дал най-доброто от себе си, той премести стола с няколко сантиметра и възобнови заниманията си. Беше работил по негови изчисления около четвърт час, когато му съобщиха, че пак го търсят по телефона от Нью-Йорк. След минута, прелитайки над 3000 мили суша и море, до ушите му долетя мелодичният глас на младо момиче. Ало, Чичо Патърсън? А. Ало, ало, Чичо Патърсън. А не на телефона. Познах. Не е ли странно, че се чува толкова ясно? Занарежда гласът весело. Като че ли?
си в съседната стая, въздъхна мистер Фризби. Знам. Давай нататък. Какво има? Какво има? Мистер Фризби изстена тихо. Какво искаш да ми кажеш? Попита, като отправи поглед нагоре към Господ, на когото според него не би трябвало и през ум да му минава да позволи такива изтезания за добрия човек. Ан се засмя звънко. А, нищо специално. Намирам се на приказка, така да се каже. Просто ми се говори. Никога не съм се обаждала по трансатлантическата линия. Не е ли страхотно да си помислиш, че струвам на мама около 10 долара на сричка? Чичо Патърсън? Аха. Как е лумбагото ти? Дявол го взел лумбагото ми. Дано, Чичо, дано, каза тя състрадателно. Как е, все пак? По-добре. Чудесно. Мама говори ли с теб? Аха. Божичко, каква сметка я чака? Каза ли ти, че ме праща в Лондон? Аха. Пътувам на Мавритания в петък. Аха. Как е в Лондон? Кофти. Защо? А защо не? Е, за мен ще е като райска градина, каза Ана решително. Тука не мога да срещна някого, на когото баща му не е мултимилионер, а не знам защо е така, но богаташките синчета са най-тъпите творения на земята. Смотаняци, всичките до един. Освен това ги познавам още от деца. Не разбирам как може едно момиче да изпита топли чувства към някого, на когото се е нагледало още откакто е бил сополиво хлапе в костюмче ла Лорд Фаунтлерой. Искам да срещна нещо различно. Искам романтика. Не може да няма романтика някъде по света. Не мислиш ли, Чичо Патърсън? Не. Е, аз пък мисля. Този, когато търся, е един от ония мъже от книгите, които срещат момичето за пръв път, в първат поглед в него, възкликват това е тя, и го взимат в прегръдките си. И няма да ми пука, дори ако е хамалин и няма два гроша в джоба си. А, между другото, Чичо Патърсън, мама казва, че ако се омъжа за неподходяща партия, докато съм в Англия, ще те държи строго отговорен. Мислех си, че ще искаш да го знаеш. Затвори слушалката. Изрева мистер Фризби с страховита мощ. Той тръшна слушалката с замах, погледна маншетите си, като че ли обмисляше кратък портрет на племенницата си, усети се слаб за подобно усилие и взе още една таблетка пепсин от шишенцето. После се подпря на брадичката си и впери очи напред към бъдещето, което сега му се виждаше по-черно от всякога. Припомни си с горчивина, че се зарадва, когато сестра му се омъжи. Тогава си беше сложил дяволски неудобен костюм и колоса на яка я беше завел до ултара. Зарадва се и когато бебето Ан се роди. Изръси се без да съжалява за една сребърна кана за кръщавката. А сега бяха минали години и ето какво се случи. Знаеше каква ще е интерпретацията на сестра му на тези думи, строго отговорени неподходяща партия. И знаеше как ще се прояви неудоволствието й, ако дъщеря й, докато уж е под негов контрол, осъществи брачна връзка, която тя не одобрява. Ще дохвърчи в Лондон като вятър и ще му се разкоткодяка. Нещо избухна в ухото му като бомба. Телефонът беше избрал възможно най-неподходящ момент да иззвани отново. Мистер Фризби подскочи като уплашен кон и изплува от дълбините. Ало! Продума задъхано. Там ли сте, ей? Попита един глас. Беше женски и мистер Фризби, с остатъците от кавалерството си, потисна обичайния отговор на този въпрос. Отрасъл в страна, където цивилизовано се казва ало, той не можа да се научи да приема спокойно въпроса дали е там. Мистер Фризби на телефона, отвърна рязко. О! Рече гласа. Добър ден, сър. Чудя се ще можете ли да ми кажете дали мастър Звезда Бери си е сложил вълнената камизолка. Звезда мастър Анго. Господин, почтително обръщение към момче. Б. Р. Финансистът преглътна смъка. Дали ще мога? Какво казахте? Не сте ли мистър Фризби, дето мистър Конуей работи? Имам секретар на име Конуей. А ще ви затрудни ли много да го попитате дали си е сложил вълнената камизолка? Виждате ли, изведнъж стана доста хладно за това време на годината, а той от дете е толкова деликатен. Ако пророкът Йов Звезда в този момент беше влязъл в стаята, т. Патърсън Фризби щеше да му стисне ръката и да каже, «Добри човече, знам точно как си се чувствал». Ако имаше нещо, което особено мрази в този свят, пълен с гадости, то това е да търсят персонала на личната му линия. И когато се касаеше за информация относно наличието или отсъствието на части от белето им, то ножът влизаше твърде дълбоко в раната.
Звезда Йов понесъл много страдания, но не изгубил вярата си в Бога, Бибо. Б. П. Р. Задръжте така, каза с нисък напрегнат глас. После натисна едно копче на бюрото си. Това действие произведе първо едно зарви непосредствено, след това личният му секретар бодро прекрачи прага. Малко хора биха взели Бери Конуей за личен секретар. Нямаше вид на такъв. Разбира се, не е лесно да формулираш прецизни и стегнати правила за това какъв точно трябва да бъде видът на секретаря, но се очаква да бъде. Е, в по-широк план. Секретарски. Леко бледи бузи и очила с рогова рамка биха били съвсем уместни. Бери Конуей отстъпваше доста сериозно от този образец. Беше слаб и атлетичен. Видът му беше като на боксьор средна категория, който всяка сутрин си взима студена вана и си пее в нея. Имаше доста прилична физиономия и стройна мускулеста фигура. Това винаги предизвикваше у мистер Фризби, дори и в отсъствието на стомашни болешки като сегашните, някакво неясно неодобрение. Подсъзнателно се засягаше, че някой, кръжащ в орбитата му, може да изглежда така чудовищно силен и здрав. Бери очевидно беше як като стомана. Би могъл да вдигне мистер Фризби с едната си ръка и най-спокойно да го схруска. И понякога вечер, когато работният ден е свършил, той съжаляваше, че не го е направил, защото мистер Фризби можеше да бъде наистина неприятен. Точно такъв беше и сега. Ти? Захапа го той. Какво си мислиш, че приятелите ти могат да те търсят тук? Някаква смахната жена се обажда по телефона. Ето тия. Разговорът, който последва, не беше дълъг. Смахнатата каза нещо настойчиво, ако може да се съди по бръмченето в слушалката, а Бери, червен като домат в лицето и още по-червен по ушите, отговори, разбира се, че не, навън е доста топъл ден. Добре съм, казвам ти. И остави слушалката. После погледна към работодателя си цял изгарящ от срам. Много съжалявам, сър. Беше старата ми бавачка. Бавачка. Някога ми беше бавачка и не можа да се научи, че вече не съм дете. Мистер Фризби преглътна. Тя ме попита. Тя попита дали си си сложил вълнената камизолка. Знам, Бери стана морав. Няма да се повтори. И сложи ли си я? Попита мистер Фризби с любопитство, което може да бъде извинено. Не, беше краткият отговор. Ух! Изохка мистер Фризби. Сър! Това е проклетият стомах, обясни финансистът. Болял ли те е някога стомахът? Не, сър! Мистер Фризби го изгледа с омраза. О, не, така ли? Добре тогава, дано те заболи, теб и бавачката ти. Записвай си. Племенница. Придружителка с титла. Вестниците. Не ви разбрах, сър. Не знаеш ли английски? Моята племенница идва в Лондон за лятото и майка иска да пусна обява във вестниците за придружителка с титла. Не виждам какво му е неразбраното. Всеки поне с един грам мозък в главата си би го разбрал. Пусни я в Таймс, Морнинг Пост и така нататък. Формулира я както искаш. Да, сър. Добре, това е всичко. Бери тръгна към вратата. Като я стигна, спря. Хрумна му нещо. Той беше младеж с добро сърце и обичаше, когато е възможно, да прави добрини. Осени го идеята, че точно сега му се бе предоставила такава възможност. Мога ли да направя едно предложение, сър? Не, отсече мистер Фризби. Бери не се обезкуражи. Само си помислих, че търсите някой като Лейди Вирамейс. Коя? Лейди Вирамейс. Коя е тя? Сестра на лорд Ходсдън. Как така знаеш за нея? Ходех на училище с племенника й, лорд Бискърдън. Мистер Фризби изгледа с любопитство подчинения си. Не те разбирам. Общуваш с аристократите, ходиш на училище с племенниците им и разни такива, а пък работиш в канцеларията ми за... Смешно малка надница, сър. Съвсем вярно. Това е една доста тъжна история. Бях осиновен от богата Леля и тя внезапно се превърна в бедна Леля. Твърде лошо, каза мистер Фризби, взимайки таблетка пепсин. Ако, предложи Бери, бихте желали да изразите на практика съчувствието си, едно малко повишение. Смяна на темата, прекъсна го мистер Фризби. Върви по дяволите. Много добре, сър. Ами за Леди Вирамейс? Познаваш ли я? Срещал съм я веднъж. Една събота дойде в училище и ни нагости царски.
кафе, понички, малинов сироп, два вида сладко, два вида кейк, сладолет и наденички с пюре, издекламира Бери, в чиято памет този епизод никога не е представил да бъде свеж и зелен като пролетен листец. Но не толкова зелен, колкото мистер Фризби. Чувствителният му стомах беше направил 4 лудешки премятания и накрая се бе спрял, оставяйки страдалеца целия разтреперен. Не говори за такива неща, успя да каже той, докато се тресеше неудържимо. Не ги споменавай в мое присъствие. Много добре, сър. Но да кажа ли на Лейди Вира да се кандидатира? Ако искаш. Няма да навреди, ако я видя. Много ви благодаря, сър. Бери тръгна веднага към телефона в коридора извън на в клуба на търтеите. Както и предполагаше, лорд Бискъртън все още беше там. Ало. Обади се бисквитата. Бери е. Казвай, друже. Слушам те. Но бързо, защото прекъсваш една много напечена игра билярд. Какво се е случило? Бисквита, мисля, че мога да ти предложа един начин да спечелиш малко пари. В слушалката се чува стожено бръмчене. Наистина. Така мисля. Бисквитата изглежда размишляваше. Какво ще трябва да правя? Попита той. Не ме бива по убийствата, а не съм сигурен, че мога и да фалшифицирам. Никога не съм опитвал, но ще направя каквото е по силите ми. Племенницата на стария Фризби идва в Лондон за лятото. Той търси някой да я придружава. О! Възкликна бисквитата разочаровано. И къде се вмествам аз? Да не би да се кандидатирам, преоблечен хитро като някоя вдовица херцогиня? По-добре не прекъсвай заетите люде с такива безсмислици, Бери. Не е честно да подкокоросваш човека и после шат. Глупчо глупав, мислех, че това е точно работа, прилягаща на леля ти. А, тонът на бисквитата се промени. Започвам да схващам. Започвам да виждам смисъла. Работа за леля Вира, а, това звучи добре. Предполагам, че падат пари в тая придружителска работа, така ли? Разбира се, че падат. Купища пари. А на нея няма да са излишни. Добрата ми леля, бедното ми разорено цвете. Разпали се лорд Бискъртън. Ще й дойде като манна небесна в пустоща. Добре, обади и се и кажи. Ако стане работата, тя може да ти даде малко от постъпленията. Може. Викна бисквитата. Как така може? Ще настоявам за твърда комисионна, която ти аз ще делим, разбира се, 50-50, ти, като източник на търговската оферта, аз, на лелята. Без мен, каза Бери. Не влизам в сметката. Аз съм само дядо мраз. Лорд Бискъртън изглеждаше изумен. Бери. Какво благородство? Точно така. Благородство. Тия неща ги правят скаутите. Младеж и половина. Кажи ми, какви са шансовете леля ми да се уреди с тая толкова съблазнителна работа? Големи, ако дойде по-рано и изпревари другите. След половин час ще я имаш на прага задъхана от тичане. Кажи и да дойде на Падинклейн 6 и да търси мистер Фризби. Ще й кажа. И Господ да те благослови, момче, за той, що стори днес. От толкова години насам за пръв път и това семейство да види малко късмет. Ще го отпразнувам. Яйца за следобедния чай, момко. 3. Ако мистер Фризби беше човек, който умееше да различава нюансите в емоциите на подчинените си, щеше да забележи в поведението на личния си секретар при последната им среща някакво необичайно доволство, игривост, която едва ли не бълбукаше и кипеше. Бери имаше темперамент на оптимист, който лесно се настройваше на вълните на поредния блян и колкото повече разсъждаваше върху съвета на бисквитата, толкова по-добър му изглеждаше. Очудващо беше как през всичките тези години нито веднъж не му беше минало през ум да спечели малко пари от сбъднат сън. Естествено, от мината не е било извадено количество мед колкото и за една брава, но както бисквитата мъдро посочи, светът е пълен с балами. Всяка сутрин вестниците доказваха тяхното съществуване. Щъкаха насам натам и ту се оставяха да ги завлече някой доброжелателен непознат, ту тичаха през глава при друг такъв да му поверят всичките си спестявания, за да му докажат вярата си в него. Хрумна му, че не би било лоша идея да се консултира с работодателя си по въпроса. Т. Патърсън имаше вземане-даване с добива на мед като президент на рогата жаба. Д. А и съществуваха моменти между стомашните му кризи, когато можеше да бъде много отзивчив.
Щеше да е лесно за проницателен човек да забележи приближаването на подобен момент и да постави нужните въпроси преди приливът на човешка топлота да се е отдръпнал отново. Когато обаче успя да остане пак насаме с мистер Фризби, то бе, за да му съобщи за пристигането на Лейди Вирамейс. Лелята на бисквитата не беше жена, която е способна да се тутка, щом замирише на пари. Пристигна точно в 3:30. Лейди Вирамейс, сър, каза Бери. Да я поканя ли? Аха. А мога ли по-късно да обменя с вас две думи по личен въпрос? Аха. Бери се върна в стаичката си и се отдаде отново на блянове. От време на време се питаше как ли върви интервюто. Надяваше се, че лелята на бисквитата ще пасне. Тя имаше нужда от парите, а веднъж бе проявила добрина към него като ученик. Освен това бисквитата щеше да си получи комисионната, което означаваше, че всички ще са доволни. Трябва да получи работата, помисли си той. Годините, от една страна, и бяха попречили да го разпозна и да подновят приятелството си, но от друга се бяха показали доста любезни спрямо някои други аспекти. Лейди Вирамейс си беше все още оная изключително красива жена, която на времето го бе гощавала в училище. Гласът й беше мек и нежен като коприна, маниерите й – завладяващи. Тя направо щеше да завърти главата на Та. Патърсън и да го остави без дъх още в първата минута. Звукът на звънеца прекъсна мислите му. В отговор Бери се завтече при работодателя си и го намери сам. Та. Патърсън Фризби се беше отпуснал на въртящия се стол и изглеждаше, доколкото може един велик финансист да изглежда, оглупял като гъска. Устните му бяха разтегнати в някаква странна усмивка и това съвсем не беше усмивката на умник. А също имаше и роза в бутониерата си, която отсъстваше преди това. Стресна се той при влизането на Бери. Да, сър. Какво искаш? Вие какво желаете, сър? Позвънихте. Мистер Фризби като че ли излезе от някакъв транс. А, да. Записвай. Да, сър. Пим, петък. Сър. Давам обяд на Лейди Вирамейс в припим, петък, преведе мистер Фризби. Тя иска да види фондовата борса. Да, сър. И за онези обяви. Не ги пускай. Няма нужда. Сър. Уредих Лейди Вира да придружава племенницата ми, когато пристигне. Да, сър. Мистер Фризби изглежда отново изпадаше в транса си. Очите му бяха полуотворени и макар все още да изглеждаше като киснал в саламура, започваше да добива човешки вид. Каква забележителна жена? Мърмореше. Истинска благословия за стомаха ми. Моля, сър. Каза, че става дума за психическо състояние, продължи мистер Фризби. Имаше вид на човек, произнасящ монолог без да мисли за публиката. Каза, че лекарствата не вършат работа. Човек трябва, каза тя, да си мисли за красиви неща. Да пропусне слънцето в душата си, така каза. Каза, представи си, че си малка птичка в хръсталака. Какво би правил? Би пял. Гласът му секна. Явно се беше видял като малка птичка и този шок го бе върнал към съзнанието за неговото положение. Е, тя е забележителна жена, каза почти предизвикателно. После примигна срещу Бери. За какво ми спомена преди малко? Нещо, че си искал да ме видиш за не знам си какво. И какво е то? Бери се впусна в представлението с известна самоувереност. Работодателят му изглеждаше възхитително настроен да дава благосклонни съвети на младеща. Не го беше виждал толкова мил и сърдечен от деня, когато Ушав Холдинг скочи с 20 пункта при отварянето на борсата. Става дума за една мина, сър. Мина, за която се интересувам. Каква мина? Медна мина. Сърдечността на мистер Фризби замръзна на лицето му и се покри с тънка коричка лед. Да не би да се занимаваш с спекулации на медната борса. Попита застрашително. Нека да ти кажа веднъж и завинаги, млади човече, че няма да позволя персоналът ми да играе на борсата. Бери побърза да даде уверения. Не съм се занимавал с спекулации. Мината е моя. Моя собственост. Мое притежание. Принадлежи ми. Аз имам мина. Я не ставай глупав, отсече строго мистер Фризби. Как, по дяволите, можеш да имаш мина? Леля ми я остави. За втори път този ден Бери нахвърли историята на семейството си. А, разбирам, на мистер Фризби му светна. И къде е тази мина? Някъде в Аризона. И как се казва? Сбъднат сън, смотолеви Бери с неудобство.
Искаше му се първоначалният притежател, като е наименувал собствеността си, да бе избрал име, което да напомня по-малко на някой лигав филм. Сбъднат сън. Да. Мистер Фризби се изправи на стола и закова поглед в писалката си. Изглежда отново беше изпаднал в транс. Оттам никога не е ваден умет, продължи Бери с извинителна нотка в гласа. Но на обяд говорих с един човек, който ми каза, че ако се погледам, винаги мога да намеря някого, който да я купи. Мистер Фризби се свести. А! Бери повтори. Мистер Фризби кимна. Наистина можеш, ако попаднеш на нужния бунак. А всяка минута някъде се ражда по един такъв. Чудех се дали не бихте ме посъветвали за най-добрия начин да уредя. Казваш, че мината никога не е давала добив? Не. Е, тогава не можеш да очакваш, че ще получиш много. Не очаквам. Мистер Фризби взе писалката си, огледа я и я остави отново. Добре, ще ти кажа. Странно наистина, но познавам един човек, казва се Холк. Да. Б. Холк, той може да ти направи предложение. Занимава се с такива неща. Купува подобни западнали имения с мисълта, че някой ден оттам може да се пръкне нещо. Ако искаш, ще се свържа с него. Много ви благодаря, сър. Предполагам, че сега е в Америка. Ще трябва да го потърся. Разбира се, той не би се захванал с това, освен ако не я купи евтино. Както и да е, ще се свържа с него. Много ви благодаря, сър. Няма за какво, отвърна мистер Фризби. Бери се оттегли. Мистер Фризби вдигна слушалката и набра някакъв номер. Холк. Обажда се Фризби. Да, мистер Фризби. Обади се един почтителен глас. Беше плътен и клокочещ. Като го чуе, човек би си направил заключението, че притежателят му е червендалест и тежи доста повече, отколкото би трябвало. Искам да те видя, Холк. Да, мистер Фризби. Да дойда ли в офиса ви? Не. Гроувнър Хаус. Около 6. Да, мистер Фризби. И да си точен. Да, мистер Фризби. Добре. Това е всичко. Да, мистер Фризби. 4. Онези, които са били привиквани от мистер Фризби на разговор в апартамента му в Гроувнър Хаус, винаги са демонстрирали скромност и смирение. По този начин те, изглежда, показват, че са наясно относно положението си на външни лица върху свещената земя на това затворено светилище. Удари 6 и червендалестият мъж, който тъкмо влизаше в дневната, почти пълзеше. Д. Б. Холк беше един от ония бедняци, които съществуват някъде на ръба на магическия свят на финансите и свързват двата края на несигурното си съществувание, разигравайки репликите «Здрасти и да», сър и служайки за резерв на всеки един от големите финансисти, който би желал да ги наеме. Готовността да услужи беше най-забележителното качество на мистер Холк. Той би отишъл навсякъде, където го изпратиш и би направил всичко, което му кажеш. Добър вечер, мистер Фризби. Как сте? Остави как съм, сряза го мистер Фризби. Имам една работа за теб. Да, мистер Фризби. Знаеш, че съм президент на акционерното дружество Рогата жаба. Да, мистер Фризби. Е, тъкмо до него има малък участък, който се казва Сбъднат сън. Изоставен е от години. Да, мистер Фризби. Имам писмо от моите управители. По някакви причини те искат да го имат. Разширяваме Рогата жаба и може би им е нужен терен за бараките на работниците или нещо подобно. Не ми казаха. Искам от теб. Да издира собственика, мистер Фризби. Не ме прекъсвай, смъмри го мистер Фризби. Знам кой е собственикът. Моят секретар, името му е Конуей. Наследил го от някого, така казва. Искам да идеш при него и да го купиш вместо мен. Евтино. Да, мистер Фризби. Не мога да действам лично. Ако младият Конуей надуши, че Рогата жаба е хвърлила око на собствеността му, ще вдигне веднага цената. Да, мистер Фризби. И няма защо да се бърза. Казах му, че ще ти подметна и че ти си в Америка. Не трябва да изглеждаш много нетърпелив. Ще ти дам знак кога да действаш. Да, мистер Фризби. Добре. Това е всичко. Т. Патърсън Фризби разигра едно кимване ла Наполеон, с което да посочи, че разговорът е завършен и да. Б. Холк се оттегли, като едва не си разби челото в пода. Мистер Холк слезе по стълбите и зави по улицата, водеща към американския бар. Един мъж, който си сръбваше от коктейла, стана, щом го видя. Е.
Изгледа го безучастно. Беше от ония прекалено гладко избръснати мъже с неясна възраст и безизразни черти, които човек от пръв поглед свързва с конните надбягвания. Точно на един хиподрум да. Б. Хоук се беше запознал с него. Казваше се Кели и в средите, в които кръжеше, го знаеха като капитан Кели, макар никой да не помнеше в кой полк е получил чина си. Той заведе мистер Хоук в един ъгъл и отново впери в него безучастен поглед. Какво искаше? Попита. Маниерите на да. Б. Хоук бяха претърпели драстична промяна, откакто напусна дневната на мистер Фризби. Скромното му дружелюбие се бе стопило. Дяволът му с дявол. Изръмжа с погнуса. Искаше само да действам като негов агент при покупката на някаква си изоставена медна мина. Той издъвка мрачно една клечка за зъби, защото повикването на мистер Фризби в апартамента го бе развълнувало и събудило надежди за голяма комисионна. А оттам бе излязъл един разочарован неудачник. Какво ще я прави тая изоставена мина? Попита капитан Кели с неразгадаем поглед, все така вперен в съдружника му. Казва, че е съседна на неговата рогата жаба, изсумтя мистер Хоук, и им трябвала за бараките на работниците. Хе-ме! Беше отговорът на капитан Кели. Защо съм му аз? Едно момче за всичко можеше да му свърши тая работа. Само ми губи времето. Недоволстваше да. Б. Хоук. Капитан Кели прехвърли погледа си върху една муха, която се бе приземила на рукава му и извършваше онези гимнастически упражнения, които мухите обикновено извършват в такива ситуации. Лицето му не издаваше нищо, но от факта, че беше спрял да говори с мистер Хоук, можеше да се заключи, че мисли. Е, обади се той не без известно раздразнение. Загадъчният му приятел започваше да му лази по нервите. Капитанът освободи мухата с едно махване на китката. Хе-ме. Повтори. Какво искаш да кажеш? Изглежда ми скалъпено, рече капитанът. Кое ти изглежда скалъпено? Това, за което казва, че му е нужен участъкът. На мен пък ми звучи най-нормално. Да, но ти си глупак, изтъкна капитанът безизразно. Ако искаш да знаеш какво мисля, ще ти кажа, веднага се вижда, че е открита нова жила мед. Не и на този участък, каза мистер Хоук. Случайно го знам добре. Обиколих тия места преди няколко години. Виждал съм този сбъднат сън. Някой си Хигинботън преди години го оградил с колчета. И от тогава до ден днешен никой не е добил и грам мед от него. Май след първите 6 месеца там изобщо не се е работило. Но са разработвали рогата жаба. Разбира се, че са разработвали рогата жаба. Представи си, че са попаднали на жила и са открили, че отива към съседния парцел. Хей! Възкликна мистер Хоук. Не съвсем подвижният му мозък за пръв път се размърда. Той зяпна развълнувано съдружника си. Пред очите му заиграха многоцветни мечти. Мисля, че си прав. Така ми изглежда. Може да има големи пари в тая работа. Аха! Виж какво! Мистер Хоук сниши глас предпазливо и заговори. От време на време капитан Кели клатеше безучастно глава в знак на одобрение. Глава втора. Ето че когато му дойде времето, а по-точно в синьо-розовия сумрак на една прекрасна майска вечер, в Англия пристигна Анн Уун с обнадеждено сърце и 10 куфара и се настани при Леди Вира Мейс в уютния и малък апартамент на Дейвис Стрит, Мейфер. И много скоро я повлече водовъртежът от безбройните забавления и удоволствия, които лондонският сезон можеше да предложи. Тя обядваше в Бъркли, пиеше чай в Приклорич, хапваше в Ембаси и вечеряше в Киткат. Посети Кеймбриджката майска седмица, градинското увеселение в Бъкингъмския дворец, зарята в Алдършот, Дербито и Хоторнхил. Танцува в Мейфеер, Бат, Совранис, Кафе де Пари и Брейсон де Ривър. Прекара по един уикенд в имения в Бъкингъмшир, Бъркшир, Хампшир, Линкълншир, Уилтшир и Девон. Беше ехат на един бал на скъпоценностите, гладиола на бала на цветята, кралица Мери Шотландска, на един бал на жената през вековете. Видя лондонската кула, Уестминстърското абатство, музея на Мадам Тисо, Бъкс клуб, паметника на загиналите, Лаймхаус звезда, Симпсънс Индъстранд, няколко надбягвания между очилати мотоциклетисти и пингвините в Сейнт Джеймс парк. Звезда Лаймхаус, лондонски квартал на Темза, бившият китайски квартал. Б. П. Р.
Срещате се с войници, които говореха за коне, моряци, които говореха за коктейли, поети, които говореха за издатели, и художници, които говореха за сюрреализма, абсолютната форма и невъзможността да изберат архитектурния или ритмичния модел. Срещаше се с мъже, които и казваха кое е единственото възможно място в Лондон да се вечеря, обядва, танцува или купи чадър. Общуваше с жени, които и доверяваха къде в Лондон може да се намери рокля, шапка, обувки или да се направи маникюр и трайно кадрене. Контактуваше с младежи, факири в печеленето от залагания, с господа на средна възраст, факири в поглъщането на джин и вермут, с мъже на възраст, шептящи развълнувани комплименти в ухото и изгарящи от желание да имат внучки като нея. И на този ранен етап от своето посещение в Лондон тя срещна Готфри, лорд Бискъртън, и една неделна утрин бе поведена от него в двуместната кола, взета на заем, към наследственото имение на фамилията, Еджлинг Корт в графство Съсекс. Бяха си взели сандвичи и останаха до вечерта. Глава 3. Има хора твърдо убедени, че обитателите на Великобритания са раса студена и безчувствена, с емоции, които трудно виждат бял свят и че ако искаш да изпиташ истински чувства, трябва да пресечеш Атлантика. В пълна подкрепа на подобно мнение могат да бъдат представени абсолютно противоположните методи, приложени от мангусетския домашен осведомител и неговия по-възрастен събрат, лондонския утринен куриер, при обявяването около 6 седмици по-късно на годежа на Ан Мулн и лорд Бискъртън. Мангусет беше селцето, където се намираше вилата на родителите на Ан и редакторът на домашен осведомител, чието сърце си беше на правилното място и който веднъж бе видял Ан в бански костюм, реши, и то основателно, че случаят изисква малко лиризъм. Съответно, в този дух той си изля душата. Бъдещата невеста е момиче с необикновен чар и неустойма привлекателност, с маниери, очарователни като на сирена, с нрав, приятен и мек като ухание на цвете, с душа весела като чуроликът на птиче, с ум, вестящ като искрящите кичури, красящи челото на зимата и сърце, чисто като капчица роса в цветчето на виолетка. Тя ще се умее да извая от дома на своя съпруг пленителен рай, в който ще властват само божествените акорди на любовта, предаността и нежността. Утринен куриер от друга страна, верен на своя тих, сдържан дух, се ограничи в представянето на фактите. Без жар, без вълнения, без трепет в гласа. Събитието беше представено също толкова безстрастно, колкото и онова на другата страница за момичетата и момчетата от училището на Бърчингтън Роуд, които спечелили състезанието и взели купата за детски духови оркестри на музикалния фестивал на Северен Лондон, проведен в Кентиштаун. И така. Годежи. Обявява се годежът между лорд Бискъртън, син и наследник на граф Ходсдън, и Ан Маргарет, единствено дете на мистър и мисис Томас Л. Мулн от Ню Йорк Сити. Такива са лондонските редактори. След няколко години на Флийт Стрийт звездата стават неспособни да разграничат някакви си хлапета, надуващи тръмбоните, от един младеж и една девойка, които поемат ръка за ръка по дългия път. Ако искаш да развълнуваш някой редактор, трябва да си мистериозният демон и да заколиш шестима с един замах на секирата. Звезда Флийт Стрийт, стара улица в централен Лондон, където са разположени няколко редакции на вестници. Б. П. Р. Но ако на утринен куриер му беше все тая, то сред четящото го общество се събуди огромен интерес. В столегла 100 млади мъже спряха да отпиват от 100-те си чаши чай, за да отделят на тази обява цялото си внимание. На някой от тях параграфът прозвуча злокобно и гибелно. Те се концентрираха, както си бяха в леглото, върху ужасяващото положение на бъдещия годеник и като измърмориха под мустако, господи. Обърнаха на страницата за надбягвания с неспокойното чувство, че в днешно време нито един мъж не може да е в безопасност. Но имаше други, и те бяха мнозинство, които се облегнаха на възглавниците си и зареяха празен поглед в тавана. Душите им в купринените си пижами се сгърчиха от болка. Те се размислиха за това колко отвратително е всичко и стигнаха до заключението, че ако трябва да се каже направо, целият свят е гаден. Бутнаха в страни филиите си с масло и когато личните им прислужници влязоха, бръщолевейки за разни боти и гети, бяха безкомпромисно строги с тях, а в 11 от случаите им казаха да вървят. По дяволите. Защото това бяха младежите,
които бяха танцували сан, вечеряли сан, водили Ан в Сейнт Джеймс парк да гледа пингвините, и които, ако бяха попаднали на мангусетския домашен осведомител, щяха да заклеймят редактора като автор на скучна и бледа проза, който дори не се е докоснал до същността на обекта. Ан Мун, прелитайки през лондонския сезон, несъмнено бе отбелязала осезаемо присъствие. Едно момиче с маниери, очарователни като на сирена, не може да обикаля месец и половина града, без да нарани едно-две сърца. В дневната на кътчето, а именно дома на Бери Конуей на Мълбъри Гроув, Вали Филдс, Бери попадна на обявата, докато прелистваше на бързо вестника, преди да хукне към Лондон в 8.45. Той изпитваше известни затруднения при прочита вследствие влизането и излизането на старата бавачка, която имаше навик да шари наоколо по време на закуска, като междувременно оформяше текущ бюлетин върху въпросите от местно естество. Мисис Уиздъм отговаряше на всички изисквания за закръгленост. Тя отправяше към Бери благи флегматични погледи като крава, съзерцаваща прясна ряпа. За нея той си оставаше детето, каквото беше, когато го видя за пръв път. Отношението й винаги е било това на мъдрата старост, нагърбила се да помага на беззащитната младост в този объркан свят. Тя не пропускаше ни дума, ни дело, които биха могли да изгладят пътя пред него и да го защитят от безчетните житейски опасности. През зимата му пъхаше грейки в леглото. През лятото говореше без да й мигне окото за вълнени камизолки и за това как трябвало да се разхлажда бавно, защото порите били отворени. Майор Флът Смит, каза старата бавачка, имайки предвид пенсионирания воин, обитаващ горския замък през една врата от тях, си правеше гимнастиката тази сутрин в градината. Да. И котката от праскове на рай направо пощуря. Бери поразмисли вяло за мистерията на причинно-следствената връзка. Чувам, че ще изпращат мистер Болито в Манчестър. Мюриел от праскове на рай ми каза. Иска да даде праскове на рай под наем заедно с мебелите. Според мен трябва да даде обява във вестниците. Не е лоша идея. Твърде умно. Нещо в коридора привлече вниманието на мисис Уиздън. Тя се изнесе и Бери чу шум от съборени окачалки. След малко отново пристигна. След като майора се прибра, излезе племенницата му и набра цветя. Наистина, много симпатично момиче. Да. И което е най-странното, изглеждаше направо щастлива. И какво му е странното? Но мастър Бери, нали ти казах за нея? За тъжната е история? Не мисля, Бери обърна страницата. Сигурно му е казала, помисли си той, но от нея излизаха толкова много местни клюки, да не говорим за сардоничния и вкус към всяка трагедия от околността, че той бе развил защитна глухота. Мисис Уиздън плесна с ръце и изви поглед нагоре както подобава при една такава новина. Господи, не мога да си представя как съм изпуснала да ти кажа. Научих го от Гладис от горския замък, а пък тя го чула отчасти докато сервирала, а останалото една вечер, когато младата дама дошла в кухнята и попитала дали готвачът не може да й направи някакъв си фъдж, а после тя сама си го направила, този фъдж де, нещо като мек карамел, и им разказала тъжната си история, докато бъркала захарта и маслото. А младата дама дошла от Америка. Майка е сестра на майора, която се е омъжила за американец и живеели в някакъв град близо до Нью-Йорк, който се наричал, представи си, Great Neck звезда. Искам да кажа, какво име за град. Та този Great Neck изглежда, мастър Бери, е пълен с актьори и младата дама, казва се Катрин Валентайн, била достатъчно глупава да си въобрази, че се е влюбила в един от тях и че иска да се омъжи за него. А пък той не бил бог знае какво, играел само малки роли и баща й, разбира се, се вбесил и я изпратил да погостува на майора, та дано се излекува от увлечението си. Звезда Great Neck, Англ. Голям врат. Б. П. Р. А. Каза Бери. Мили боже. Гледай ти. Бисквитата взел, че скочил в трапа. Самоубил се. Извикава одушевено мисис Уиздън. Колко потресаващо. Е, не точно самоубийство. Сгодил се за една американка. Ан Маргарет, единствено дете на мистър и мисис Томас Л. Мун от Ню Йорк. Мун. Мисис Уиздън сбърчи чело. Чудя се дали това е същата млада дама, за която Гладис от горския замък ми казваше, че мис Валентайн ни казвала. Мис Валентайн пътувала на кораба с някоя си мис Мун и съм сигурна, че Гладис каза, че тя и казала, че името е Ан. Станали много добри приятелки.
Мис Валентайн казала на Гладис, че тази мис Муун била много симпатична млада дама. Много хубава и привлекателна. Утринен куриер не го споменава. Ако е хубава и привлекателна, може и да съм несправедлив към бисквитата, като си мисля, че се е продал. Божичко, Мастърбери, как говориш за приятеля си? Е, все пак това е късмет за него. Предполагам, че момичето е пълно с пари. Надявам се никога да не се ожениш за пари, скъпи. Не аз. Аз съм романтик. Един от ония мъже, у които сърцето взима връх. Винаги съм повтаряла, че любовта движи света. Не съм го чувал по-добре казано, кимна Бери, и няма да се очудя, ако се окажеш абсолютно права. Това часовникът ли беше? Трябва да хуквам. Джордж, шестият граф Ходсдън, баща на бъдещия годеник, не беше отворил своя утринен куриер почти до 11 часа. Той не беше от ранните читатели, тъй като се излюпваше доста късно. След като хвърли поглед на обявата с тихо задоволство, като от време на време попипваше сивия мустак, разкрасяващ горната му устна, той си сложи цилиндър и отиде да види сестра си, Лейди Вира Мейс. Добро утро, Вира. Добро утро, Джордж. Е, виждам, че е напечатана. Обявата. О, да. Лорд Ходсдън я погледа благоговейно. Как го направи? Попита той. Аз. Сестра му повдигна вежди. Да го направя. Е, по дяволите, възкликна лорд Ходсдън, който както повечето английски аристократи не бе много ентусиазиран относно своето потомство. Не ми казвай, че момиче като Ан Муун ще приеме младеж като Готфри, освен ако някой не се е потрудил здравата, за да попадне в мрежата. Естествено, направих всичко възможно, за да ги сближа. Точно така. Говорех и колкото можех по-често какво очарователно момче е той. Това ли и каза? Възкликна невярващо лорд Ходсдън. Е, той си е такъв, когато го иска. Във всеки случай може да бъде много забавен. От мен никога не е успявал да изтръгне и усмивка, намръщи се лорд Ходсдън. Освен веднъж, поправи се гой, когато се опита да ми измъкне една десетачка в Нюмаркет. Слава богу, че успя да намери това момиче. За пореден път гърдите му под отлично скроената жилетка се надигнаха. Чу се въздишка на неизказано задоволство и красивото му лице засия. За пръв път от времето на Чарлз II звезда насам, рече той, семейството ни ще опита истинския вкус на парите. Звезда Чарлз II, крал на Англия, Шотландия и Ирландия, 1630-1685. Б. П. Р. Последва пауза. Джордж. Започна Лейди Вира. Моля. Искам да ме изслушаш много внимателно, Джордж. Лорд Ходсдън изгледа сестра си почти нежно. В тази сутрин на сутрините той виждаше всичко през розови очила, но дори и с тази уговорка трябваше да се признае, че тя изглежда невероятно красива. За Бога, помисли си той, тя като че ли непрекъснато се разхубавява. Запре смята на ум. Да, доста над 40, а можеш да я вземеш за 32 годишна. Една вълна на гордост премина през него и се надигна още повече, когато съзря собственото си отражение в огледалото. Каквото и да се говори за това семейство, не може да им се отрече външността. Следващата му мисъл беше, че колкото и да са възхитителни правилните черти на сестра му, съвсем не бе сигурен, че харесва изражението им точно в този момент. Странно изражение. Доста строго. Напомняше му за една гувернантка, която му беше чела доста конско преди години. Искам да запомниш, Джордж, че те още не са женени. Разбира се. Естествено, че не са. Обявата току-що се появи във вестника. Така че, ако обичаш, продължи Лейди Вира с поглед вече определено твърд като камък, забрави намерението си да се отбиеш при мистър Фризби и да му поискаш така любезно да ти даде малък заем. Ето такива неща могат да обърнат каруцата. Лорд Ходсдън зяпна. Да не би да ме вземаш за такъв глупак, че да занимавам Фризби? Нямаше ли такива планове? Разбира се, че не. Определено не. Мислех си, Чудех се. Е, да призная, мина ми през ум, че ти може да се съгласиш да ми отпуснеш малко. Значи това ти мина през ума, а? Не виждам защо да не го направиш, измънка лорд Ходсдън жаловито. Ти трябва да имаш много. В придружителството падат големи пари. Когато взе онова аржентинско момиче преди 3 години, получи няколко хиляди лири. Получих 1500, поправи го сестра му. В момент на слабост,
Не мога да разбера къде ми е бил умът, ти ги дадох. Добре де, да, смотолеви лорд Ходсдън, леко притеснен. В известен смисъл това е вярно. Да, сега си спомням. Аз нито веднъж не си го припомних, каза леди Вирас глас, който прозвуча, макар и не за брати, като сребърни звънчета. Последва нова пауза. Е, щом не искаш, не искаш, примири се лорд Ходсдън Унило. Не искам, съгласи се леди Вира. Но ще ти кажа какво ще направя. Щях да водя Анна обяд в Бъркли, но мистър Фризби ми позвани и ме помоли да отида с него в Брайтън за целия ден, така че ще ти дам пари и ти ще можеш да се погрижиш за нея. Лорд Ходсдън се почувства като тигър, който се е надявал на парче от бута, а е получил оглозган кокъл, но си каза с чудесната си Ходсдънова философия, че е по-добре от нищо. Добре. Така да бъде. Давай тука 10 очката. Какво? Добре де, 5 очката, или каквото там искаш. Обядът в Бъркли струва 8 шилинга и 6 пенса. За сервитьора, 2 шилинга. Възможно е Анда поиска лимонада или нещо друго за пиене. Да кажем още 2 шилинга. За гардероба, 6 пенса. За кафе и непредвидени разходи, 2 шилинга и половина. Ако ти дам 25 шилинга, ще бъде предостатъчно. Предостатъчно. Заекна лорд Ходсдън. Предостатъчно, повтори леди Вира. Лорд Ходсдън попипа тъжно мустака си. Сега се чувстваше така, както би се почувствал пророкът Илия в пустинята, ако гарваните бяха развили някакви касапски методи. Но я си представи, че момичето поиска един коктейл. Тя не пие коктейли. Е да, но аз пия, разбунтува се лорд Ходсдън. Не, не пиеш, натърти леди Вира и в този момент приликата и с някогашната гувернантка беше направо поразителна. Лорд Бискъртън не беше страстен читател на Утринен куриер. Първата информация, която получи, че обявата за годежа му се е появила в печата, бе когато Бери Конуей му позвани от офиса на мистър Фризби, за да го поздрави. Прие благопожеланията на приятеля си както подобава и възобнови спокойно и методично закуската си. И так му се бе захванал с мармалада, когато пристигна баща му. Не се случваше често лорд Ходсдън да посещава своя син и наследник. Но когато напусна апартамента на леди Вира, по някакъв мистериозен начин в главата на негова светлост изплува невероятната идея, че Бискъртън може да има в наличност някоя малка сума и да пожелая да се раздели с част от нея в името на своя създател. Готфри, момчето ми. Здрасти, шефе. Лорд Ходсдън се прокашля. Готфри, чудя се. Всъщност, така се случи, че в момента съм малко позакъсал. Дали не би могъл? Хей, шефе, развесели се бисквитата. Направо ще пукна от смях. Не ми казвай, че си дошъл да крънкаш. Мислех си. Какво, за Бога, те накара да смяташ, че в джоба ми дрънка нещо? Предполагах, че мистър Фризби може да ти е направил някой малък подарък. Но защо, по дяволите? В чест на... щастливото събитие. В края на краищата, той е чичо на бъдещата ти невеста. Но, разбира се, ако случаят не е такъв. Случаят, увери го бисквитата, определено не е такъв. Дъртофелникът, за когото намекваш, татко, е единственият човек в този голям град, който никога не прави подаръци в чест на някакви щастливи събития. Неговото семейно мото е New Desperandum, никога не се предавай. Твърде лошо, въздъхна лорд Ходсдън. Надявах се, че може да ме подпомогнеш. Отчаяно се нуждая от звонкова помощ. Леля ти ме помоли да заведа твоята годеница днес на обяд в Бъркли и като последна скрънца ме финансира, представи си, с 25 шилинга. Какво разточителство, заяви бисквитата твърдо. Бих желал на мен някой да ми даде толкова. Останала ми е само една лира да избутам месеца. Чак толкова ли си зле? Една лира, 2 шилинга и 2 пенса, за да бъда по-точен. Е, да, но, изтъкна лорд Ходсдън, не забравяй, че перспективите ти са от блестящи по-блестящи. Твоето поколение, момчето ми, е по-мъдро от моето, той приглади мустака си и издаде нова печална въздишка. Когато бях млад, най-голямата ми грешка беше моята импулсивност. Трябваше да се оженя за пари, както ти най-разумно правиш. Колко добре го разбирам сега. А имах и своите възможности. В продължение на месеци, след като получих титлата, разни кокони наследници маршируваха пред очите ми на тумби. Но аз бях прекалено романтичен, прекалено мечтателен.
Бедната ти майка по онова време заемаше скромно място в трупата на театъра на веселието и след като гледах 16 пъти парчето, в което тя играеше, внезапно я забелязах. Стоеше в самия край на сцената. Очите ни се срещнаха. Не, че съм съжалявал дори и за момент, не, поклати глава лорд Ходсдън. Най-прекрасната дружба, която някой мъж може да получи. От друга страна, да, ти се показа по-мъдър от стария си баща, момчето ми. Няколко пъти по време на тази реч бисквитата беше дал признаци, че желая да я прекъсне. Сега заговори разпалено. Ти гледай по-добре как слагаш ани разните кокони наследници в един кюб, разсърди се той. Като казваш, че се женя за пари, звучи като че ли имането е единственото, за което ме еня. Нека да ти кажа, татенце, става дума за любов. Истинската. Луд съм план. Всъщност, като си помисля, че едно момиче може да бъде такова бижу и в същото време така дяволски богато, се възвръща вярата ми, че провидението се грижи за доблестните мъже. Тя е най-сладкото нещо на света и ако имах повече от една лира, два шилинга и два пенса, бих я завела с на обяд. Очарователно момиче, съгласи се лорд Ходсдън. Как изобщо успя да я подмамиш да приеме? Попита той, възвръщайки естественото си бащинско недоумение. Еджлинг свърши тая работа. Еджлинг? Еджлинг? Можеш да казваш каквото си искаш за старото семейно имение, татко, поддръжката му гълта цяло състояние, твърде голямо е изобщо, търлеж в гащите, но има нещо, което си струва, романтично е. Отидохме там с двуместната кола на Боби Блейтуейт и направих предложение на Анна Поляната за кегли. Сигурен съм, че няма момиче на този свят, което може да устои на подобен декор. Гълъбите гукаха, пчелите жужаха, враните грачеха и залязващото слънце посипваше с злато покритите с брашлян стени. Няма момиче, казвам ти, което може да откаже на един мъж в подобна обстановка. Повярвай ми, каквито и да са минусите му, Еджлинг си изигра ролята и този актив трябва да му се отчете. Като говорим за активи, вметна лорд Ходсдън, приятно е да си помисля, че твоите от сега нататък ще бъдат отлични. Бисквитата се засмя горчиво. Не си го помисляй дори и за момент, изрече яростно и посочи купчина бумаги на масата. Я погледни тия. Какви са те? Призовки. Ако нямах умна и хладнокръвна глава на раменете си, утре щях да се пържа в местния съд. Лорд Ходсдън нададе стреснат вик. Не може да бъде. Може. Тия хора искат кръв. Не кредитори, а акули. Но, мили Боже, замислил ли си се? Схващаш ли изобщо? Ако те изправят пред съда, сгодежа ти е свършено. Точно такова нещо би отвратило човек като фризби. Бисквитата протегна успокоително ръка. Стой си мирно, шефе. Ситуацията е под контрол. Взел съм предохранителни мерки. Гледай тука. Той пристъпи към едно чекмедже, извади нещо, скри се за секунда за дъгъла на библиотеката и се показа отново. В резултат на което лорд Ходсдън издаде нов стреснат вик. И имаше основание. Като изключим факта, че лорд Бискъртън имаше косата на майка си, външността му никога не беше отговаряла на естетическите критерии на шестия граф. А сега, с тази черна перука, покриваща главата му и черната заострена брадичка под долната устна, той представляваше такава отблъскваща картина, че един баща може да бъде извинен за странните звуци, които издава. Купих ги в Кларксънс вчера, каза бисквитата, като се гледаше доволно в огледалото. На вересия, разбира се. С тях вървят и веждите. Как ти се струва? Готфри. Момчето ми. Гласът на лорд Ходсдън затрепери като на човек, преживяващ силни емоции. Изглеждащ ужасно. Отвратително. Чудовищно. Като международен шпионин или нещо такова. Смъкни си тази гнусна растителност. Но би ли ме разпознал? Настояваше синът му. Там е работата. Ако беше, да речем, холсидоус, ризи, връзки и бельо, 23 лири, 4 шилинга и 6 пенса, би ли си представил дори и за секунда, че под тоя хръстелак е скрит Готфри, лорд Бискъртън? Разбира се, че бих. Обзалагам се, че не би. Не, не дори ако беше Дайкс, Дайкс и Пиноид, шивачи и кроячи, 88 лири, 5 шилинга и 11 пенса. И ще видиш как ще го докажа. Казваш, че Тиян ще обядвате в Бъркли. Аз ще бъда там също, на маса възможно най-близо до вашата. И ако Ан каже едно единствено божичко, това е моят Готфри.
Ще повикам келнера, ще му връча брадата, перуката и веждите, ще го инструктирам да ми направи от тях фрикасе и ще ги изям. Лорд Ходсдън издаде слаб вопъл и затвори очи. Глава четвърта, едно. С обичайния си майсторски спринт в последните 50 метра Бери Конуей беше изпреварил експреса в 8.45 на гарата на Валифилд с една секунда, както обикновено. Макар че предградията му бяха чужди, той притежаваше в забележителна степен таланта на техните обитатели, който ги различава от останалите хора, а именно необикновеното свойство винаги да хващат влаковете и никога да не ги чакат повече от 3 секунди и четвърт. И тъй като тези, които спринтират за ранните влакове за Ситито, пътьом имат по-напрегната работа, отколкото да се оглеждат за метеорологичните условия, едва когато зае мястото си и поедах, Бери си позволи Лукса да погледне навън и да установи какъв необикновено хубав ден е днешният. Това беше, забеляза той, ден за радост, приключения и романтика. Слънцето грееше от сапфиреното небе. Под лъчите му Хърнхил изглеждаше така поетично. Също и Брикстън. Реката, докато я пресичаше, определено му се усмихваше. Малко преди Падинклейн, Бери вече бе стигнал до твърдото заключение, че това не е сутрин, която трябва да прахосва сгънат на две в някаква задушна канцелария. Често се бе чувствал така и преди, но никога не изглеждаше да е на едно мнение с мистер Фризби. Сухар и прозаик, такъв е бил сътворента. Патърсън Фризби. Не можеш да очакваш от него да захвърли работата си и да му удари един танц, само защото слънцето светело. Като правило точно тези омайни утрини в златно и синьо изглежда стимулираха стария Мишелов към ужасяващи трудови оргии. «Хайде, давайте», казваше той, като гледаше под око слънчевото зайче и аха да му поиска пари на заем. И Бери трябваше да дава. Но се случват и чудеса, ако човек е търпелив и готов да ги дочака. Бери тък му беше свършил с сортирането на някаква купчина тъпи писма, работа достатъчно неприятна, за да засегне тънката чувствителност на един младеж в сияен летен ден като този. И точно тогава вратата се отвори широко и влезе нещо толкова невероятно лъчезарно, че Бери трябваше да примигне два пъти, за да го фокусира. И това нещо не беше просто светло-сивият костюм, който Патърсън Фризби бе облякал. Не беше даже и панамената шапка на главата му, нито връзката на врата му, тип мечтата на гвардееца. Това, което зашеметяваше наблюдателя бе, че цялото му същество излъчваше заслепяваща сърдечност. Погледът му мяташе дяволити искри. Явно беше в плен на някаква игрива веселост. Докато Бери го зяпаше с увиснало чене, нещо като спазъм премина през лицето на Патърсън Фризби и то се изкриви в отвратителна гримаса. Беше усмивка. Добро утро, Конуей. Добро утро, сър, отвърна с лисано Бери. Да има нещо в пощата. Нищо важно, сър. Добре, остави всичко за утре. За утре? Да. Заминавам за Брайтън. Да, сър. Можеш да си вземеш почивен ден. Много ви благодаря, сър. Бери беше втрещен. Подобно нещо не се бе случвало преди. Нито веднъж през цялото прослужено при мистер Фризби време не беше имало и намек за подобно събитие. Трябва да тръгвам веднага. С кола съм. Няма да се върна до довечера. Искам да направиш две неща. Иди при Мелани Пърбрайт на Бонд Стрит и ми вземи два билета на крайни места за някое добро представление до вечера. Да, сър. Кажи им, че искам нещо добро. Те знаят какво съм гледал. После иди в Бъркли и ми резервирай маса за вечеря. Да, сър. Маса за двама. Не много близо до оркестъра. Да, сър. Добре. Между другото, знаех си, че има още нещо. Видях се с онзи Холкс нощи. Казах му за твоята мина. Той се заинтересува. Бери потрепери от въодушевление. Наистина ли, сър? Да. Колкото и да е странно, той познавал точно този парцел. Ще си бъдеш ли вкъщи до вечера? Да, сър. Ще му кажа да дойде и да те види. Между нас да си остане, не му споменавай, че съм ти споменавал, ще вдигне до 500 лири. О, наистина ли? Така рече. Искаше да опита с по-малко, но аз му казах, че това ти е най-ниската цена. Така че, ако си доволен, ще вземе всички документи и можете да уредите въпроса още днес. Няма да ти взимам комисионна, по три ръце мистер Фризби, ухилен като ряпа. Бери примигна.
Непоносими угризения на съвестта го сграбчиха за гърлото при мисълта, че не веднъж, а няколко пъти в личните си размисли беше окачествявал този златен човек като дребно сумтящо двуного. Сега го виждаше в истинската му светлина, ангел в човешки образ. Толкова съм ви задължен, сър, заекна той. Няма защо. Наистина ли мислите, че ще ми даде 500 лири? Знам го. Е, това е всичко. Довиждане, каза мистър Фризби и тръгна. Няколко минути след като си беше отишъл, Бери остана неподвижен. В главата му бушуваше буря. 500 лири? Ключът към живота и свободата. Дългът на Атуотър ще бъде погасен. Старата бавачка може да я уреди, за да живее прилично. И когато тези задължения на честта отпаднат, пак ще му остане малко в джоба, за да тръгне по пътя на приключенията. Той си пое дълбоко въздух. Тялото му беше все още в офиса на работодателя, но духът му си проправяше път по улиците на едно малко, окъпано в слънце градче, разположено в сянката на извисяваща се в облаците планина. Наближаваше време за обяд, когато Бери свърши с покупката на билетите и излизаше бавно от търговския център на господата Мелани Пърбрайт сред глъчката и блясъка на Бонд Стрит. Денят изглежда беше станал още по-сияен. Светлина строеше над главата му, а и в сърцето му. Някакъв вълшебен екстаз трептеше във въздуха. Той зяпаше по Бонд Стрит очарован. За преситените светски люди или за човека на удоволствията Бонд Стрит в един на обяд и в разгара на лондонския сезон си е просто Бонд Стрит. Но за един младеж с романтична душа, по време на внезапна ваканция из бъдеще, в което го очакват свобода и приключения, това е главната улица, Багдад. Чувството, че е в центъра на нещата, опияняваше Бери. Той имаше навика, когато обикали Лондон, да се оглежда наоколо с надеждата, че нещо ще се случи. Но никога не стана участник дори и в най-безинтересното събитие и беше започнал да губи кураж. Сега Бонд Стрит възвръщаше оптимизма му. Това, чувстваше той, беше мястото и моментът за едно истинско приключение. Къде на друго място, ако не тук, помисли си той, някоя красива дама в изискани дрехи може да се присламчи към теб и да пъхне в ръката ти дълъг плик, съдържащ военноморския договор, откраднат тази сутрин от разтревоженото Министерство на външните работи. Би могла, например, да те е взела по погрешка, заради карамфила в бутониерата, за флаш Алек, своя съучастник. Докато на Тредни и Дъл Стрит или във Вали Филдс можеш да си висиш цял живот без намек дори и за пощенска картичка. Нагоре и надолу по тясната улица се движеха луксозни автомобили, а тротуарите бяха пренаселени с пешеходци в скъпи дрехи. Един от тях тъкмо беше изтикал Бери към канавката, когато той забеляза, че до него спира двуместна кола. В следващият момент притежателят и се обръщаше към него с силен чуждоземен акцент. «Извинете, можете ли да ме улопатите към Лестър СКА Скуер?» Бери вдигна поглед. Не беше жена с екзотичен парфюм. По-скоро беше някакъв отвратителен простак с рунтави вежди и заострена брадичка. «Лестър Скуер», повтори той. «Тръгнете наляво и пресечете Пикадили Съркъс». «Блакотаря, сър». Бери се зазяпа след колата. Сърцето му беше затупало. Вярно, нищо от това, което каза мъжът не говореше, че не е един напълно почтен гражданин, но около него витаеше нещо, което ти подсказва, че джобовете му направо ще се спукат от крадени договори. Така че Бери стоеше и зяпаше и можеше да си стои и зяпа до второто пришествие, ако един гладен минувач, бързащ към обяда си, не го беше ръгнал в кръста. Този шок го върна в света на практическите неща и той се запъти към Бъркли, за да запази маса за мистър Фризби. Там неговият работодател явно беше известен посетител. Само споменаването на името събуди интерес и уважение. Главният келнер, който приличаше на италиански поет, увери Бери, че всичко ще бъде както е поръчено. Маса за двама, не много близо до оркестъра. Точно така. После запита с любезна почтителност дали Бери не би желал да обядва в ресторанта, като посочи изкусително една малка маса. И Бери тък му щеше да отвърне, че този лукс не му е по джоба, когато, обръщайки се печално към масата, видя нещо, от което думите заседнаха в гърлото му. Брадатият тип седеше на не повече от 2 метра от него и набиваше пушена сьомга. Бери се колеба само за момент. За човек с неговите ограничени средства обяд на такова място би било доста смело, даже безразсъдно и безумно приключение. Би нанесло такъв опустошителен удар на личната му кесия,
какъвто не е получавала от много време. Но съдбата се беше погрижила да му изпрати този мистериозен мъж и щеше да е невъзпитано да отвърне на любезността и като го отхвърли, основавайки се на малодушния предлог за икономия. Мъжът го бе заинтригувал. Очевидно в него имаше нещо подозрително. Нормален човек не би обикалял града с подобна растителност. Още повече, след като беше ясно инструктиран да обърне наляво и да пресече Пикадили Съркъс, той беше обърнал надясно и дошъл в Бъркли. Ако и това не беше зловещо, здраве му кажи. Бери седна и друг келнер се надвеси над него с листа с менюто. В момента брадатият ядеше някаква риба с сос. И Бери, докато го гледаше, беше обхванат от съмнения, които растяха с всяка секунда. Тази брада, в това можеше да се закълне, беше фалшива. Тя така очевидно пречеше на притежателя си, че индивида мушеше парчета риба през нея осторожно като изследовател, който си проправя път през гъста гора. Накратко, вместо човек, наказан от природата с подобна брада и като такъв, повече за оплакване отколкото за упрек, това беше брадат самозванец, човек, който с Бог знае какви тъмни подбуди си носеше личния хръстелак, за да може всеки момент да се покрие в него и да избегне преследването. Наивно беше да се предполага, че такава особа е намислила нещо добро. И тогава, като че ли за да потвърди подобно подозрение, се разигра сцена толкова показателна, че Бери потрепери, докато я наблюдаваше. В ресторанта току-що бе влязъл достолепен господин на около 50 и поглаждаше сивия си мустак. Той размени няколко думи с главния келнер, очевидно за да поръча маса. После, като се обърна, за да се върне в преддверието, където посетителите на Бъркли изчакват гостите си, погледът му попадна на брадатия. Възрастният господин ококори ужасено очи, ококори ги като че ли вижда някаква потресаваща гледка, каквато и виждаше всъщност, и отиде при него. Последва кратък разговор, по време на който той явно се противопоставяше на нещо. След това, очевидно разтърсен, се повлече навън. Бери развълнувано се наведе напред. Сега вече бе разпознал брадатия. Беше прозрял всичко. Съвсем ясно беше, че това е смъркача, мистериозният шеф на страшната кокаинова шайка, която създаваше толкова грижи на Скотланд Ярд. Колкото до мустакатия, той трябваше да е съучастник от голямото добро утро, някой баронет с добри позиции или може би някой уважаван херцог с репутация по-чиста от сняг. И тази съвсем ясно изразена възбуда трябва да е била причинена от шока, че смъркача си е позволил да посети такова място, където брадата му може да се разлепи всеки момент и да го издаде. Връщай се в подземното мазе в Лаймхаус, където те познават и зачитат, вероятно му бе прошепнал разтреперено достолепният господин. А смъркача му се беше подиграл, да, Бери определено го видя да му се подиграва, и му бе отвърнал, че той вече е започнал обяда си и така или иначе ще трябва да плати за него, така че, риск или не, да пукне ако хукне да излиза преди да си е изял 8-те шилинга. При което другият, знаейки добре твърдоглавието на шефа, се бе отказал да го убеждава и бе излязъл, почти парализиран. Фантазиите така добре си пасваха една с друга, че ако не се бе случило нещо, което да ги прекъсне, щяха сигурно да продължат в същия дух. Но след секунда всички мисли за смъркача излетяха от главата на Бери. Мустакатият се беше върнал в залата и този път не бе сам. Пред него, като принцеса, която си проправя път сред тълпа бедняци, вървеше едно момиче. Като я видя, очите на Бери започнаха бавно да променят размерите си, докато достигнаха големината на топки за голф. Ченето му увисна, сърцето запрепуска лудо, а от треперещата му ръка падна едно картофче. Защото това бе момичето, което бе търсил цял живот, момичето, за което бе мечтал през летните вечери, когато небето на запад лумваше от величието на залеза, и през пролетните утрини, когато птиците пееха своите химни за росната трева. Той я разпозна моментално. От доста време беше загубил надеждата, че ще я срещне, а ето я сега, точно такава, каквато си я бе представил в лунни нощи, когато в далечината звучаха топли звуци на цигулка. Той не откъсваше очи от нея. И когато келнерът прекъсна този свещен момент, за да попита дали не иска малко сирене в добавка, Бери едва успя да се задържи на високото си ниво по отношение на вежливостта. 2. Като зяпаше най-откровено Ан Маргарет, единственото дете на мистер и мисис Томас Л. Мулн от Ню Йорк Сити, Бери Конуей несъмнено нарушаваше благоприличието. Но това беше нарушение, за което много други млади мъже в ресторантите можеха да бъдат обвинени преди него.
Анна Лун бе от ония момичета, които карат младите мъже в ресторантите да извикат цялата си желязна воля на помощ, за да се въздържат от зяпане. Бери забеляза неимоверната и красота от пръв поглед. Лорд Ходсдън също я беше забелязал и отново в главата му премина недоумението как подобно момиче, дори и под влиянието на Еджлинг Корт по вечерен здрач, може да вземе този негов син, който в момента седеше през две маси, затулен под прикритието на някакви си водорасли. Както и да е, главното, върху което трябваше да се концентрира сега, беше как да удържи дяла на Ан от обяда в рамките на една разумна сума. Ако само можеше да я отклони от такова детинско разточителство като напитките и кафето, остатъкът, както го бе изчислил, би стигнал тъкмо за една пура и един ликьор, към които мъжката му душа така неудържимо се стремеше. Нещо за пиене, скъпа? Попита с трепет той, когато келнерът приближи и се спря. Ан отмести погледа си от някаква точка в далечината. Не, благодаря. Нищо. Нищо, повтори лорд Ходсдън на келнера, като се мъчеше да не изпее думата. Минерална вода. Настоя келнерът. Нищо, нищо. Тоник. Газирана вода. Не, не, благодаря. Нищо. Лимонада. Продължи келнерът, който беше един от ония навлеци, които никога не знаят къде да спрат. Да, мисля, че бих изпила една лимонада, каза Ан. На твое място не бих, посъветва я лорд Ходсдън настойчиво. Честно, това е буклук. Пълно с киселини. Добре, съгласи се Ан. Само малко чиста вода, тогава. Само, повтори лорд Ходсдън, като гледаше страховито келнера право в очите, малко чиста вода. И той дари бъдещата си снаха с топлата усмивка на човек, който за момента печели играта с два шилинга. Колко прелестно, помисли си той, да попаднеш в днешно време на момиче, което не си похабява лицето и стомаха с коктейли, вина и какво ли не. Тази усмивка не можа да стигне до предназначението си. Ан не я забеляза. Тя отново гледаше в залата. Звуците на музиката и шумът стигаха до ушите и някак отдалече. Бъдещият и свекър от другата страна на масата също се губеше в далечината. Тя отново беше потънала в размислите си, прекъснати преди малко от дискусията около напитките. Откакто тази сутрин прочете краткото прямо съобщение, че се е сгодила, я завладя някаква странна меланхолия. Напечатаният текст има едно такова особено качество, упражнява тревожно въздействие върху човешкия мозък. От него все хлад. Едва след като видя това съобщение, набрано безстрастно във вестника, Ан осъзна напълно изключителната важност на стъпката, която се канеше да предприеме и изключителната недостатъчност на познанството и с мъжа, с когото се канеше да се свърже. Внезапно я сграбчи жажда за повече информация. Тя се наведе към домакина си. Кажете ми за Готфри, каза рязко тя. Премигна лорд Ходсдън. Той също бе заед с мислите си. Прехвърляше на ум шансовете момичето да си поиска кафе и се чудеше как би прозвучала една добре подбрана дума за това колко е вредно за нервите. Какво за него? На този въпрос Ан бе затруднена да отговори. Какъв човек е? Би искала да отвърне. Но когато си се съгласила да се омъжиш за определен мъж, е глупаво да питаш подобни неща. Ами например, какъв беше като малък? Това и се видя по-безопасно. Наистина, думите й прозвучаха мило, наивно и тъкмо като думи на една годеница. Лорд Ходсдън се помъчи да възвърне спомена си за сцени, които винаги бе предпочитал да забрави. О, най-обикновено мърляво малко животинче, измънка той. Искам да кажа, разбира се, добави бързо, много очарователно и жизнено и. Такова, един истински мълчуган. Той осъзна, че за малко щеше да допусне сърцето да вземе връх над разума, като позволи на откровението да надвие дипломацията. Колкото и да му се виждаше съблазнително да излее в съпричастните уши на Ан един язвителен портрет на младия Бискъртън, разбираше колко необмислено и прибързано би било това. Старите рани с мармалада върху столовете щяха да си останат недокоснати. Както изтъкна и сестра му, това момиче и синът му още не бяха женени. Би било лудост да каже нещо, което да я разколебае. Доколкото познаваше Бискъртън, стори му се, че тя може би има нужда от известно окуражаване. Един истински, жизнерадостен мълчуган, продължи той. Пълен с енергия. Но винаги, повиши тон, послушен. Послушен. Ан потрепери леко. Винаги олицетворение на честността, изрече лорд Ходсдън тържествено.
Ан потрепери отново. Кларънс Дъмфри беше олицетворение на честността. Нито веднъж, докато беше малък, а и до днес, лорд Ходсдън вече влизаше в крачка, развихреше се и думите не му се опъваха толкова, нито за момент не ми е създавал тревоги. С внезапен нервен тик той хвърли един поглед през рамо, като че ли очакваше да намери там някой ангел с писалка и бележник в ръка. Като се успокои, че това е само келнерът, поднови речта си. Никога не е бил от ония млади мъже, които обикалят по цели нощи, танцуват с тълпи от момичета. И така нататък. Не мисля също и че е играл комар. Не можете да знаете това, намеси се Ан, все още с някаква надежда. Напротив, знам, отвърна лорд Ходсдън убедително. Сега си спомням, веднъж го попитах и той ми каза, че не е. Ако беше започнал да играе комар, щеше да ми каже, да, татко. Такъв си е бил винаги, открит и мъжествен. Каквото и да го попитам, ще отвърне, да, татко или не, татко и ще ме гледа право в очите. Спомням си, лорд Ходсдън се увлече малко, беше омазал с мармалад целия ми стол в библиотеката. Наистина ли? Засия Ан. Да, отвърна лорд Ходсдън. Но, осъзна се той, после дойде право при мен, погледна ме в очите и каза, татко, аз сложих мармалада на стола ти в библиотеката. Съжалявам. Трябваше да ти кажа, защото някой друг можеше да бъде заподозрян. На колко години беше тогава? На около 10. И наистина каза това. Наистина. И такъв ли е и сега? Точно такъв, лорд Ходсдън беше твърд. Истински, чудесен, чистокръвен английски джентълмен, почтен до последната клетка. Ан трепна леко и се върна към разсъжденията си. Сега мислеше за Еджлинг Корт, при това не съвсем сърдечно. Като приписа утвърдителния отговор на своята годеница на обаянието на семейното имение, лорд Бискъртън беше показал проницателност. Върху Еджлинг Корт падаше голямата отговорност за случилото се. Неговото старинно очарование, даваше си сметка Ан, несъмнено бе заслепило точния и ясен поглед върху нещата, с който тя винаги се е гордела. Става дума за онзи дар свише да умеят да оценяват, който помага на момичетата да си проправят път на този свят, незасегнати от разните му Кларънс Дъмфривци. Онези пчели и гълъби, и врани, съзнаваше тя, се бяха съюзили, за да отслабят защитата й, и ето я сега, сгодена за един чистокръвен английски аристократ. Ан събра сили. Каза си, че не трябва да вярва на всичко, което чува. Много вероятно е лорд Бискъртън да не е бил никога чак толкова съвършен английски джентълмен. Имаше само думите на баща му. И, ако е бил, може вече да го е преодолял. Тя го харесваше, в това бе сигурна. Той я забавляваше. Караше я да се смее. Ще бъдат много щастливи заедно, много, много щастливи. И все пак, искаше и се да не е чак толкова непознат. И макар че би било твърде силно да кажем, че съжаляваше за стъпката, която бе направила, тя все пак не можеше да се сдържи да не мисли, че едно момиче, което току-що се е сгодило, би трябвало да се чувства малко по-доволно. Не може да се отрече, че тя всъщност не познаваше пълното щастие и удовлетворение, които подобават на такова събитие. Изпитваше съмнение и тревога, точно като млад автор, който тъкмо се е подписал под договора си с театралния директор и се чуди дали всичко е наред по отношение на оная клауза за кинематографските права. Много си тиха, скъпа, обади се лорд Ходсдън. Ан се сепна. Съжалявам. Бях се замислила. Лорд Ходсдън се поколеба. На върха на езика му беше нещо за мечтанията на влюбените, но реши да не рискува. Това пиле е вкусно, намери той по-сигурна тема. Да. Още малко картофи. Не, благодаря. Искаш ли десерт след това? Да, моля. А кафе? Попита лорд Ходсдън. Красивото му лице придоби сериозен вид, не знам какво мислиш за кафето, но винаги съм казвал, че съдържайки значително количество кофеин, е продукт, който трябва да се избягва. Вреди на нервите. Всички доктори го казват. Не мисля, че бих пила кафе. Всъщност, бих искала да си тръгна веднага, щом свърша с десерта. Ако не възразявате, че ви напускам. Скъпо момиче, разбира се, че не. Съвсем не. Аз ще постоя малко тук и ще послушам музика. Може да взема един ликьор с пура. Ще пазаруваш ли? Не, но навън е такъв хубав ден. Исках да се поразходя с колата си. Мислех си да покарам малко надолу по реката. Стрит ли е очарователно местенце? Или Сънинг? Струва ми се,
че искам да се осамотя и да помисля. Разбирам, рече лорд Вискъртън бащински. Естествено. Е, не се безпокой за мен. Аз ще си поседя. Обичам да си седя. Ан се усмихна и като огледа залата отново, осъзна, че очите й се срещат с тези на младия мъж в кафяво на масата до стената. Това беше седмият път, откакто бе влязла. Имаше две причини, поради които Ан Мун, от мястото, където седеше, улавяше толкова често погледа на Бери Конуей. Първата бе тази, че когато вдигнеше очи, трябваше да погледне към него, за да избегне другата възможна посока, където седеше някакъв толкова отвратителен и зловещ мъж с брада, че всеки път, когато погледите им се срещнеха, тя се свиваше, като че се е докоснала до нагорещена печка. Той не само че бе особено неприятен за гледане, но и с нещо и напомняше годеника й, лорд Вискъртън, а това не й се нравеше. Втората причина беше, че колкото и да се укоряваше за подобна слабост, и беше приятно да среща погледа на Бери. Това определено и доставяше удоволствие. Очите му и се виждаха интересни. Забеляза, че в тях светеше някаква странна, тлееща, жадна светлина, светлина, която може да се нарече купнеж. Никой от мъжете, които е познавала, е нямал такава бленуваща светлина в очите си. Кларънс Дъмфри, например, всеизвестният пън. Нито пък онова момче, Бърлош. Нито даже и лорд Вискъртън. А беше светлина, която и харесваше. Този строен, слаб младеж с будното си лице и широки рамене я заинтригува. Имаше вид, помисли си тя, на човек на делата. По някакъв начин носеше ореола на приключенията. Представи си, че е в капана на горяща къща и този млад мъж галантно и се притичва на помощ. Или се виждаше нападната от разбойници и пак този млад мъж ги разпръскваше с няколко удара. Ето такъв изглеждаше той. Искаше и се да го познава. От своята маса Бери изпитваше още по-пламенно желание да я познава. Ако очите му светеха бленуващо, то те си имаха съвсем основателна причина за това. Той съжаляваше страстно, че съдбата, след като му е уредила да изпита към момиче този невероятен водопад от чувства, които го замайваха, не му беше уредила да ги изпита към момиче, с което евентуално може някога да се запознае. Вече му беше съвсем ясно, че е попаднал точно на този представител на противоположния пол, който е бил сътворен по неговите критерии. Ако тази работа беше оставена в собствените му ръце, той не би предприел и най-малката промяна. Тези очи, този малък дързък нос, тези зъби, тази коса, тези ръце, всичко си беше точно на мястото. А що се отнася до шансовете някога да се запознаят, можеше да се каже, че те двамата бяха на две различни планети. Кораби, които се разминават в нощта. Тя сега си тръгваше. Впрочем, също и брадатият тип. Но Бери беше престанал да се хаби, мислейки за него. Брадатият беше елиминиран в състезанието. За Бери той се беше превърнал просто в един мъж с брада, а даже и това му беше много. Бери реши, че може би е време и той да си тръгва. Поиска сметката и се опита да не трепне, като я видя. Навън под слънчевите лъчи Ан вървеше умислена към двуместния си автомобил. Беше го паркирала близо до площада. Брадатият изглежда също беше паркирал там своя, защото като я подминаваше, и хвърли един странен, бърз, злокобен поглед. Приликата с лорд Вискъртън се стори още по-очебийна. Погледнат отблизо, той можеше да бъде брат на лорд Вискъртън, тръгнал по лоши пътища и пуснал брада. Видът му накара Ан да се почувства виновна. Тя осъзнаваше, че в мислите си не бе съвсем вярна на Готфри. Трябваше да си признае, че го беше сравнявала, при това не в негова полза, с оня силен, романтичен младеж в кафяво, чието очи изглеждаха толкова мечтателни и който в този момент, докато тя се наместваше зад волана на автомобила си, скочи внезапно до нея из глас, който наелектризира всеки прешлен по гръбначния и стълб, изшептя дрезгаво. Следва и тази кола. Освен че възпламени тялото й, тази любезна молба накара Ан още и да си прехапе езика. С очи, пълни с сълзи и глас, пресипнал от болка, тя се обърна и попита. Хахвахола. Бери не отвърна веднага. Чувствата му в този момент бяха като на човек, който е скочил в басейн с ледена вода и се мъчи да свикне с нея. Все още се опитваше да се убеди, че точно той се бе държал по такъв невероятен начин. Много често, когато действаме импулсивно, се получава такъв ефект. Хахвахола. Повторян. Бери се съвзе. Беше започнал нещо и трябваше да го довърши. Онази, посочи той. Щеше да се изненада, ако знаеше,
че момичето намери гласа му за изключително приятен. В неговите уши думите прозвучаха като квакане на престарял жабък. Колата с брадатия мъж ли? Окупи ти се, Ан. Да. Следвай го, където и да отиде. Защо? Това, че не бе започнала с този въпрос, само доказваше, че тя не е обикновено момиче. Бери не бе пропилял на празно толкова много време в размисли около брадатия. Отговорът му дойде светкавично. Издирва се. От кого? От полицията. Ти полицай ли си? Тайните служби, изстреля Бери. Ан натисна гъста. Слънцето светеше. Птиците пееха. Никога през целия си живот не се беше чувствала толкова щастлива и развълнувана. Ласкаеше се при мисълта, че оценката и за този млад мъж се е оказала вярна. Веднага го бе класифицирала като човек, който живее опасно и стремглаво, и не бе сбъркала. Пулсираше от главата до петите, а брадичката й трепкаше. Най-после, помисли си Ан Моун, беше срещнала мъж, различен от другите. 4. Готфри, лорд Бискъртън, също бе на седмото небе. Тралала, те наникаше си той, докато насочваше колата към Пикадили и там, припяваше, обръщайки на юг към Хайд Парк. Беше изпълнен със справедливото въодушевление на човек, провел велики значителен експеримент и станал свидетел на неговия триумф. Приемайки риска да изпробва брадата и веждите на едно от най-привичните си свърталища като Бъркли, бисквитата съзнаваше, че сам си бе напъхал главата в торбата. Ако там минеше незабелязан, щеше да мине незабелязан навсякъде. Освен, че ще седи в самия център на цял взвод познати, повечето от келнерите също го познаваха. Нещо повече, обер-келнерът Фераро винаги е гледал на него повече като на по-малък брат, отколкото като на клиент. И какво се бе случило? Нито Фераро, нито който и да е било от неговите помощници бе показал и най-малкия намек за доброто старо приятелство. Може да са си казали, аха, какъв изискан брадат посетител. Но определено не са си помислили, виж ти, колко странно изглежда днес добрият стар Бискъртън. Нито един от тях не го беше забелязал. Премина изпитанието с чест. Ян също. Даде и какви ли невъзможности. Беше я гледал много значително през масите и я беше подминал на крачка, когато отиваше за колата си. Но и тя не успя да проникне зад укритието. А приятелчето Бери. Ето това, размишляваше той доволно, беше най-голямото постижение. Извинете, можете ли да ме упътите към Лестър СК Скуер? Ей, така, право куме, тъфучи. И никакво подозрение от негова страна. Значи, да обобщим. Щом цялата тази сюрия от приятели и познати беше абсолютно неспособна да го разпознае, го каква надежда им оставаше на кръвопийците с техните призовки, на братя Джонс, цветари, 27 лири, 9 шилинга и 6 пенса, или на Галиуел и Гуч, обувки и бутуши, 32 лири, 10 шилинга и 8 пенса. Огромно облегчение изпълни душата на лорд Бискъртън. Благодарение на тези минали през изпитанието атрибути, а именно един брой брада и две вежди, той ще може да остане в Лондон и да се движи свободно из него без страх от съдебно преследване. До този следобед почти бе готов да отпише подобна надежда. В моменти на покруса се виждаше как бяга към Бексхил или пък търси убежище в Уиган. Освен всичко останало, денят беше прекрасен. Колата хвърчеше като птица и само ако натиснеше още малко гъста, щеше да успее да стигне до Сандаун парк за надбягванията в 3 следобед. Знаеше доста сочни нещица за тези надбягвания и, слава богу, сред събирачите на облози още имаше 2-3, на които им липсваше нормандска кръв, но пък компенсираха това с наличието на онова просто доверие у човека, което поетите тачат толкова много. Ето че докато стигне до Ешър, и бисквитата вече се разпяваше с пълно гърло върху някаква игрива строфа. И като наближи веселите жетвари, където продаваха вино и тютюн, му просветна, че случаят се нуждае от една стабилна черпня. Той закова колата и влезе. 5. Що се отнася до колата, която го следваше, в началото там се възцари мълчание, нарушавано единствено от бръмченето на двигателя, в моментите когато нежното кръче на Ан натискаше гъста. Едва когато стигнаха до Кингстън, двамата пътници замениха размишленията си с разговор. Всеки от тях бе започнал това пътешествие с натежала от мисли глава, и всеки си имаше основателна причина за това. Ан беше съвестно момиче. Всъщност,
Съвестта й, наследена от цяла върволица прадеди, преселници в Нова Англия, имаше неприятният навик да проваля повечето от приятните преживявания в живота й. Същата тази съвест я гризеше в ресторанта. Продължаваше да я гризе и сега. Изобщо, беше съвест, която изглежда притежаваше всички отвратителни качества на дива котка. Не можеше да излъже сама себе си. Беше доблестно същество и съзнаваше ясно, че като даде дума да се омъжи за лорд Бискъртън, пое известни ограничения в действията си. Има някои неща, които сгоденото момиче няма право да върши. Или ако ги върши, поне трябва да съжалява, че ги върши. Като например, да среща поглед с непознати младежи в ресторанта. Или, да продължим с примера, да мисли дълго и настойчиво за някой от тези младежи и да изпита желание да го познава. И, да довършим примера, да позволи на въпросния младеж да скочи в колата и да я подтикне към тази обиколка, която въпреки неговия сериозен и делови вид, съвестта й продължаваше да определя като забавление. Не ми ги приказвай тия на мен. Дълги тинтири минтири, казваше съвестта с възможно най-гадния си тон. На теб ти харесва. Ян трябваше да се съгласи, че е така. Макар и неохотно, трябваше да си признае, че не се бе чувствала толкова щастлива, откакто на 14 години получи автограф от Джон Баримор. Ако притежанието на родители с много пари и висока социална позиция има някакъв дефект, то това е, че влече след себе си доста скучен и обикновен живот за едно момиче. Откакто се помнеше, Ан бе живяла в луксозен, но стеснен свят и бе вървяла по предначертани пътеки. Училище в Париж, няколко сезона в Нью-Йорк, зимни летувания в Палм-Бич, лято в Мейн или Саутхамптън. Подобно съществуване направо стягаше като в мен ги ме душата на едно романтично създание. Мъжете, които познаваше, бяха благовъзпитани, красиви, вежливи, но, какво пък, най-обикновени. Излети по един кълъп. Понякога трябваше да се напъне, за да си спомни кой е. Този до нея, обаче, беше съвсем друга работа. И все пак, беше доста неприлично, и тя разбираше, че е неприлично, в гърдите й да трепти такова необикновено чувство. Тя или трябваше да откаже на тази необичайна молба, или, ако понятното и желание да сътрудничи на тайните служби я беше накарало да се съгласи, то поведението й трябваше да остане резервирано и хладно, като на шофьор на такси. Тъй че Ан караше, а съвестта я бе стиснала за гушата. Колкото добери, не може да се каже, че реакциите му се бяха променили много, откакто така импулсивно беше изпълнил оня скок в колата на момичето. Все още смяташе, че е постъпил правилно. Като погледнеше назад, нищо в действията му не предизвикваше неодобрение. Поведение, което при различни обстоятелства би могло да претърпи известна критика като леко ексцентрично, в ден като този се превръщаше в съвсем нормално и разумно. Ако не беше действал по този начин, прекрасното момиче щеше завинаги да изчезне от живота му. Никакви действия, предназначени да предотвратят такава немислима трагедия, не могат да бъдат безразсъдни. И въпреки това Бери до някъде се бе върнал на земята, за да може да проумее, че се намира в положение, създаващо известно неудобство. Като ентусиазиран, но неподготвен ловец в индийските джунгли, който е хванал тигъра за опашката, той чувстваше, че до тук всичко е наред, но следващата му крачка изисква добра преценка. И така, потънала в мълчание, колата стигна Кингстън. Другата кола отпред летеше по гладкото шосе. Къде отиваше нейният притежател бе трудно да се отгатне, но той определено имаше цел. Бери пръв наруши мълчанието. Беше много мило от твоя страна. О, не. О, да. О, не. О, да, така беше, настоя Бери. О, не, не беше, настоя Ян. Както и да е, всичко, което мога да кажа е, че беше ужасно мило от твоя страна. Тази любезна размяна на реплики изглежда успокои напрежението. Бери започна да диша спокойно, а Ан стигна до там, че да отмести възбудения си поглед от пътя и да го закове в него. В профил това лице ужасно и се нравеше. Усърдните упражнения и трезвия живот бяха осигурили на Бери добър профил, ясно очертани волеви. Имаше изразени скули и един малък бял белек пред ухото, който придаваше вълнуващ и привлекателен нюанс. Дръскотина от куршум, помисли си Ан, може да даде точно такъв белек. Повечето момичета щяха да си изкарат ангелите, обади се Бери. Е, и аз си ги изкарах. Да, продължи Бери с растящ възторг, но не се поколеба. Не засече.
Възприе ситуацията мигновено и реагира като светкавица. Кой е той? Попита Ан трепетно, като надничаше през стъклото към летящата кола отпред. Или не трябва да казваш? Бери би предпочел да не казва, но не виждаше какво би могъл да направи. Притежателят на преследващата кола имаше известни права. Какъв късмет, че докато размишляваше в ресторанта, беше дълбал така настойчиво в проблема за идентичността на брадатия. Мисля, каза той, че това е смъркача. Смъркача. Изпищя Ан. Какъв смъркач? Как така смъркача? Кой е тоя смъркач? Защо смъркач? Шефът на голямата кокаинова шайка. Викат му смъркача. Ако, разбира се, това е човекът, за когото си мисля. Може и да е някой съвършено невинен. О, надявам се, че не е. Който е имал нещастието да прилича на един от най-опасните престъпници в страната. Но съм сигурен, че това е самият той. Вероятно си чула, че напоследък се е активизирал трафикът на наркотици. Не, не съм. Е, така е. И този човек е причината. Смъркача. Смъркача. Замълчаха за момент. После Ан въздъхна дълбоко. Предполагам, че за теб е съвсем обичайно. Но аз треперя като лист. Сигурно го приемаш като рутинна акция. Има младежи, за разлика от някои момичета, които нямат проблеми с съвестта. Бери отвърна не само уверено, но и с лека усмивка. Е, разбира се, това е моето ежедневие. Искаш да кажеш, че непрекъснато ти се случват такива неща? Малко или много? Охо! Възкликна Ан. Последва един личен въпрос, който обаче тя не можа да сдържи. Откъде ти е този белек? Гласът ти трепереше. Белек. Имаш малък бял белек точно до ухото. От куршум ли е? Бери преглътна мъчително. Такива са момичетата, сами си го търсят. Погледни от Елой Дездемона. От Елой на сън не би изприказвал всичките ония ужасни неща за гибелни беди и патила, за страшни случки по море и суша, за боеве на косъм от смъртта, ако онова момиче, Дездемона, не го бе предизвикало с въпросите си. Много добре е знаел, че преувеличава, като разказва за людоеди антропофаги, които се изяждат помежду си и за човеци с глави, които растат им под плещите и разни подобни. Звездано какво е можел да стори? Звезда от Ело, първо римско действие, трето римско сцена, по превода на Валери Петров. И какво в подобна ситуация би могъл да стори Бери? Точно така, отвърна той и почувства, че от сега нататък нищо няма значение. Божичко! Трябва да е минал съвсем наблизо. Можеше да мине и още по-близо, рече Бери, след като по-добрата му половина бе напълно победена, ако бях стрелял секунда по-късно. Стрелял си. Е, налагаше се. О, не те обвинявам. Видях как ръката му посегна към джоба. Чия ръка? На Джак Малоу. Случи се, когато бях сгащил бандата на Малоу. И кои са те? Едни разбойници, които се занимаваха с палежи. Подпалвачи. Именно, отсече Бери, като му се искаше той да се бе сетил за тая дума. Свърталището им беше в Даптфорд. Шефът ме изпрати да разузная терена, но брадата ми се разлепи. Брада ли си беше сложил? Да. Не мисля, че ще ми харесаш с брада, каза Ан критично. Никога не слагам, побърза да обясни Бери, освен ако не съм по петите на някоя банда. Колко банди си арестувал досега? Не помня. Изглежда е много интересно да спипаш някоя банда. О, да. Гледай. Извика Ан. Смъркача влезе в кръчмата. Бери проследи погледа й. Точно така. И какво ще правиш сега? Именно този въпрос озадачаваше и Бери. Във вихъра на това преследване беше подминал факта, че рано или късно ще се наложи да направи нещо. Хе-ме, промърмори той. Вдъхновението му дойде така както беше дошло и на лорд Бискъртън. Следобедът беше топъл и навеждаше мислите в една и съща посока. Ще влезе и ще изпие едно питие. Имаш ли нещо против да почакаш тук? Попита той. Да почакам. Тя видя как очите му заблестяха сурово и непреклонно. Влизам след него. А не мога ли аз да дойда? Не, може да стане опасно. Обичам опасностите. Не, отсече твърдо Бери. Моля те. Ан въздъхна. Е, добре. Носиш ли си пистолета? Да. Приготви го тогава. Бери изчезна. Каква походка, помисли си Ан, точно като на хрътка, тръгнала на лов.
Като облегна глава на топлата кожа, тя се отдаде на сладки мисли. За пръв път нещо подобно се случваше на Анмулън. Никога досега не е била свидетел дори и на нападение на нощен клуб. Единственият случай, когато се е докосвала до беззаконието и престъпността, беше на пътя между Нью-Йорк и Пайпинг Рок, когато един полицай с мотоциклет и беше връчил фиш за превишена скорост. И тогава внезапно, в най-връхната точка на захласа, нещо остро и твърдо се заби дълбоко в душата й. Хей! Обади се съвестта с гаден глас и започна да дълбара оттам, докъдето беше стигнала. Я спри за момент. 6. Салонът на веселите жетвари в момента на влизането на лорд Бискъртън беше празен с изключение на една яка дама в черен сатен и голяма брошка на гърдите, изобразяваща думата «бейби», написана на прекоса с сребърни букви. Дамата стоеше зад бара, готова, като същинско куче спасител в някое алпийско дефиле, да даде помощ и утеха на жадните. Усмихна се приветливо на бисквитата и го почете с една сводка за времето. Хубав ден! По-хубав не може да бъде, съгласи се бисквитата сърдечно. Голяма халба с връх от пяна премина от първия чифт ръце във втория и двамата завързаха един от ония приятни безцелни разговори, които са обичайни за подобни обстоятелства. Дарбата да си имаш приказката с барманите по заведенията не е дадена всеки му. Много от най-светлите световни умове не са имали тази вещина. Но това пък беше стихията на бисквитата. А най-губиваше с барманките. Имаше отношение точно каквото трябва и казваше винаги нужните неща. Да не говорим, че беше цар в слушането. И тъй като всяка бардама има дълга и оплетена история, това умение се котираше по-високо и от разказваческото. Докато изгълта четвърт халба от пивото и отношенията му с домакинята вече бяха приятелско задушевни. Дотолкова, че същата се почувства в правото си да внесе малко по-лична нотка в разговора. Още от самото начало беше почувствала неприязен към брадата, но досега възпитанието я възпираше от коментар. «Защо носиш тая брада?» попита тя. «Нямам друга», отвърна бисквитата. «Изглежда особено. Не я ли харесваш?» «А, не, нямам нищо против нея. Само изглежда особено». Щеше да изглежда още по-особено, възпротиви се бисквитата, ако половината беше зелена, а другата половина розова. Барманката размисли и почти беше склонна да се съгласи. Както и да е, но тя наистина изглежда особено. «Знаеш ли откъде имам тази брада?» попита бисквитата. «Пуснал си я, предполагам». «Съвсем не. Нищо подобно. Това е дълга история и не представя в добра светлина някой от засегнатите страни. Трябва да знаеш, че като бебе бях малко красиво момиченце. Но един ден бавачката ми ме изведе с количката и спря да приказва с някакъв войник, както обичат да правят бавачките. Когато се обърна с гръб, една зла циганка изскочи от храстите под мишница с малко грозно момченце с брада. И знаеш ли какво направи? Открадна ме от количката и сложи на мое място онова малко грозно момченце с брадата. И от тогава съм все малко грозно момченце с брада. Жалко, че не е оставила и бръснач. Няма никаква полза от бръсначите. Те просто се изтъняват. А също и ножиците за бодливател. Един доктор, с когото се консултирах, ме посъветва да я подпаля. Аз изтъкнах, че така може и да се спре растежа, но аз неизбежно ще загина в пламъците. Той изглеждаше впечатлен и каза, че не е помислил за това. Цялата история е особено неприятна и представлява трудно разрешим проблем. А знаеш ли аз какво бих направила? Какво? Бих направила ето това. Тя се протегна и дръпна здравата брадата. Междувременно се кискаше щастливо. Това бе последният смях, който щеше да излезе от устните и дни наред. Всъщност, много хора твърдят, че изобщо не могла да се съвземе до край. В момента, когато натискаше дръжката на вратата, Бери се закова на място от пронизителния писък, който проби тъпанчетата му. Звучеше като убийство. Блъсна вратата и отново се закова. По-скоро остана малко по-закован, ако това изобщо е възможно, отколкото преди секунда. Сцената, разкрила се пред очите му, бе достатъчна да закове на място когото и да било. Зад тезгяха стърчеше една барманка с брада в ръка. Изглеждаше разстроена. Пред тезгяха, също не в най-добро настроение, стърчеше старият му приятел от училище лорд Бискъртън. Бери се пулеше втрещено. Много пъти е имал кошмари, но са били далеч по-малко зловещи. В следващия момент натюрмортът се раздвижи.
Като грабна брадата от барманката, бисквитата бързо я сложи обратно на лицето си. А барманката, издавайки дълъг печален стон, се олюля в страни и изпълни нещо, което можеше да се нарече женски припадък. Бисквитата, макар и благоразположен към барманката в качеството си на една от най-приятните компаньонки, все пак явно не се чувстваше толкова привързан към нея, за да остане и да даде първа помощ. Искаше му се да се озове някъде другаде и при това светкавично. Той се втурна към вратата, съзря Бери и крачката му секна. Бисквита. Ревна Бери. О, мили Боже! Изпръхтя лорд Бискъртън. Без повече коментари за момента, той го сграбчи за ръката и го повлече към преддверието. Едва когато бяха сами на двора, зад дебелата стена, която ги пазеше от чужди взори, той спря и рече. Какво, за Бога, правиш тук, Бери? Ами ти. Отивах към Сандаун. Какво те води насам? Следвах те, за да видя какво си намислил. Как така какво съм намислил? Да те вземат дяволите, не се сдържа Бери, когато вършееш изцял Лондон и околностите с дълга брада. Лицето на бисквитата издаваше дълбоко безпокойство. Да не би да искаш да кажеш, запъна се той, треперейки, че си ме познал от самото начало. Бери не беше този, който би отхвърлил подобна възможност. Мозъкът му работеше бързо и той схвана, че му е даден изборът да се покаже в светлината на проницателен наблюдател с орлов поглед или на лековерен тиквеник. Избра първото. Разбира се, че те познах, отвърна той решително. Не и на Бонд Стрит. Примоли се бисквитата. Напротив. Искаш да кажеш, още от първия момент, откакто ти проговорих? Разбира се. И защо тогава не каза? Реших да ти повървя малко по гайдата, стари ми друже. Моля. Ами да. Помислих си, че ще се разочароваш, ако разбереш, че не си ме надхитрил. Божичко. Изпъшка бисквитата смазан. И защо беше всичко това? Бери, гласът на бисквитата трепереше. Как мислиш, дали Фераро и всички останали в Бъркли са разбрали кой съм? Предполагам. Така значи. Всичко, което мога да кажа е, че това отвежда мислите ми в нова насока. Въпросните мисли следваха известно време новата насока в мълчание. После бисквитата започна да обяснява. Купих тази брада, за да заблудя кредиторите си. Те са цяла глутница, лаят и търчат по петите ми. Мислех си, че ако се маскирам сполучливо, ще мога да се движа из Лондон без да ме познаят. А ти казваш, че от пръв поглед си схванал нещата? На секундата. В такъв случай от това следва, заключи лорд Бискъртън отчаяно, че в края на краищата ще трябва да напусна столицата. Не мога да рискувам да ме изтъпанят пред съда и да изкарат кирливите ризи на финансовото ми положение. Трябва да се спотая някъде. Може би Бексхил. Или Саутенд. Но, Боже, как ще обясня? Да обясниш. Да го вземат мътните, нали ще трябва да дам някакви обяснения защо така внезапно изчезвам. Тъкмо се сгодих. Годеницата ми ще се изненада, не мислиш ли? Пропадам в дън земята без нито дума. Не помислих за това, замисли се Бери. И аз не се бях сетил по-рано, призна си благородно бисквитата. Какво ще кажеш да й напиша, че съм си счупил крака и съм прикован за леглото? Не. Тя ще дойде да ме види барабар с букета и гроздето. Разбира се. Какъв съм тъпак. Дяволска му работа, толкова е оплетено. Знам какво, рече Бери тържествено. За ушка. Какво? Кажи, че имаш за ушка. Тогава няма да смее да се приближи. Бисквитата потупа рамото му с трепереща ръка. Гений. Невероятен ум, наследен вероятно от прадедите ти. Ти разреши въпроса, старче. Единственото нещо, което трябва да реша сега, е къде ще отида. Трябва да се пръждосам някъде. Ще продам няколко джунджурики, за да имам малко за нужните ми разходи и ще отпраша посред нощ за... Е, за къде? Някое по-диво място. Не върви Брайтън, например. Дайкс и Пиноид сигурно ходят за уикендите в Брайтън. Бексхил? Не знам. Хоус и Доус най-вероятно имат там бунгала. Май Уиган ще се окаже все пак най-безопасното място. Погледнато в ретроспекция, този летен ден беше показал, че мозъкът на Бери Конуей е във вихъра си. Сутринта, когато мистър Фризби бе влетял в офиса и му бе подарил свободата, явно бе стимулирал и мозъчните клетки на младежа. Това можеше да обясни сегашното му вдъхновение. Бисквита, отсече той. Готово. Съседът,
който живее до нас, боли то се казва, не че има някакво значение, трябва да замине спешно за Манчестър. И той ли си има неприятности с кредиторите? Попита съчувствено лорд Бискъртън. Иска да даде под наем къщата заедно с мебелите. Можеш направо да си влезеш. Ще говоря с него тази вечер, ако искаш. А може и вече да е заминал. Както и да е, мога да уредя нещата с посредника му. Точно това трябва да направиш. Никой няма да те надуши на Мълбъри Гроув. Можеш да се спотайваш там до края на живота си. А и ще живеем покрив до покрив. И ще си бъбрим през оградата вечерно време. Изпика бисквитата ентусиазирано. Точно така. Ще си клюкарстваме за съседите. Ще си заемаме градинския валяк. Именно. Бери, старче, ти улучи шестицата. Той е твой прадядо трябва да е бил цяла планина от мозъчни клетки. Уреди подробностите и ми свирни в апартамента. Ама свиркай дяволски бързо, защото е въпрос на дни да почувствам как Дайкс и Пиноит ми дишат във врата. Ще ми хареса живота в предградията. Добре ще си почина. Уреждам всичко още тази вечер. Господ да те поживи. Това се казва истински приятел, заключи бисквитата. А сега ще трябва да се върна при нещастната дама и да й обясня, че съм тръгнал на бал с маски или нещо подобно. Беше тежък удар за нея, бедната, когато той я израстък и остана в ръката. Но не се съмнявам, че ще изгладя нещата. Впрочем, как дойде до тук? С една кола, каза предпазливо Бери. Твоя? Не. Под наем, ще се помотая малко тук, докато ти се отдалечиш. Разумът го изисква. Дължа тук там по гаражите и твоят тип може да е от тях. Така че, извинявай, ама няма да те изпратя. Добре. Как се казва прекрасният дом, който ще наема? Праскове на рай. Праскове на рай. Даже и думата звучи като балсам за душата. Между другото, старче, страхувам се, че добрата стара древна титла тука не върви. Нито дума за сеньор Дюбискъртън, ако нямаш нищо против. Кажи на този болито, че мистър Смит иска да наеме неговата колиба с ползване на банята. Един от Смитфилд Смит. Разбрахме ли се? А сега да се връщаме и да утешим бейби. Когато я оставих, бедното агънце, пухтеше като парен локомотив и беше сине около ноздрите. 7. Бери излезе от веселите жетвари с доволна усмивка на лицето. Имаше перфектен план за това как е протекла акцията. Ще каже на момичето, че подозренията са паднали от брадатия и той е доказал, че в края на краищата не е смъркача. И после тя и той ще продължат да карат заедно чак до приказната земя и ще разговарят за всичко, за което може да се говори в такъв вълшебен летен ден. Добра програма, така си мислеше. Дори възхитителна програма. Внезапно, като че изведнъж е бил халосен страховито смокър парцал, усмивката се изтри от лицето му, очите му се отцъклиха и ченето му увисна. Колата беше изчезнала.